2200 подкаст, епизод 105. Ако харесате това, което правим, подкрепете ни с едно скромно месечно дарение в Patreon. Това ще помогне да запазим независимостта и лудостта, непредвидимостта и всички други яки неща с тъ на този подкаст. А също така ще ви разкрия възможности да надникнете в една тайна Facebook група, където има ни много яки хора, повечето от които творят, правят бизнес, спортуват и споделят яки неща. Цецко, здрасти. Здравей, виж, отлепих си нещо от стойката. Какво си отлепи, брат? Made in China. Нашия подкаст не е правим в чайна обаче. Имаш нова стойка? Да, така е. Получовек, полукиборг. и на нашите гости, защото подкаста не е Made in China. Така е, техния е Made in Fuckland. Точно така е. Момчил и Йоги от Fuck подкаста ни на гости. Как сте, пичове? Супер сме. Пушка. Не се опаквам въобще. Къде се срещнахте вие двамата? В училище. Да, френската. В смисъл, да, това е най-добре. Къде да се срещнат тинейджерите. Обаче, честно казано, други неща ни увързаха по-приятелски. По-скоро интереси в музикална посока. Mm-hmm. Просто и двамата, след като бяхме преоткрили So-Called Crew, Big Up. И просто това беше теми, на които говорехме. Мисля, това беше главното нещо и оттам тръгнахме и да за всякакви други неща да си говорим и да разбираме един за друг. Точно това ще я кажа, че почвате от музика, обаче факт подкаст въобще не е, да, явно не е. Фок подкаст. Да, точно. Я не е само за музика, си говорите за много различни неща. Явно факт. Какви са темите, които вълнуват и за които си говорите в вашия подкаст? Ами, то подкаст... Аз го приемам като естественото продължение на нашето приятелство, което в последната година се засили още повече. Особено покрай карантината, той като каза, искам да чета повече книги, и аз му давах някакви неща, той идваше примерно всеки понеделник и това ми беше на мен единственото излизане навънка. Но мен далеч не. Да, той не беше от наплашените. Да. Аз просто съм си интроверт и седя и си чета в нас. И това беше някаква възможност да... А това е много интересно, защото аз те познавам, доста те познавам през годините и този фак подкаст, като излезе фак подкаст и бях такъв, damn son, мисъл, ще обясните ли за хората, които не са ви слушали, защо е фак подкаста? Не сте, смисъл, вероятно сте крайно ебливи, защото сте мъже, но едва ли това е единствената причина? Филм, албум, книга, това обсъждаме във всеки един епизод. Филм, албум, книга. Да. И това нещо дойде от... Филм, албум, не знам, книга, а не като нас всичко, кажи как се казва подкаст, всичко. Тук има концепция, мисля, да, извинявай. Малко е повлияно от части, обаче заместихме събитието с книга, филм, събитие, значи сме заместили албума с събитие. Да. И това нещо реално ми дойде, като говорихме изобщо като проект, бяхме се събрали в литературен клуб Перото. Беше ни харесало, след като записахме един подкаст с Светло Желев, който реално е директор и го държи. И той си пиеше някаква фантичка и просто беше отишъл до туалетната и аз нагласих нещата така, че просто да е фак. Ние мислехме да е каф, за да не е чак толкова провокативно все едно. Звучи като сюжет от Рик и Морти, такова малко момчил си пие фантичка и ти пресвиш кафе, братле, да правим фак подкаст. Ама не, той беше до туалетна. Ще да е много яко, ти да го издеваш. Издебнал го, разбираш. Той беше до туалетна, връща се. Даже не бях до туалетна. Ние просто си седяхме и си говорихме примерно от половин час и ми разпраше за някакъв невъзможен купон, дет си бил предната. Не ми говори за този купон, брат, да. Ще какво стана на купона? Само ще кажа, че е било нещо средно между Трейнспотинг и Файт Клуб. А, така. Добре. Атмосферата. Звучи като хубаво. Okay. Да. И аз бях просто наблюдател отстрани, защото не мисля, че това е окей нещо, в което аз самия да се вкарам с двата крака. Но беше много скандален и по много странни начини попаднахме там с едни приятели в Горна баня. Беше, да, беше one time thing, в смисъл. Да. Не... Така че той, докато ми обясни концепцията на целия купон... А той беше много нелинеарен. Това е купонско, чакай, това е купон с концепция. Която е много... Брат, няма значение, да. Заради това обяснение вече седим някъде 30-40 минути на тераста на Перото и идва въпросният барман, който си седи вътре и към момчета, то хубаво си говорите, нали, умни неща си разправяте, ама... Е, вие сте в литературен клуб. Ама трябва да си вземете нещо, защото и ние трябва да изкарваме пари, така работи капитализма. Да, и съответно аз отидох да подкрепя капитализма с една фанта, връщам се и той вече, абе брат, измисли го. Фак подкаст. Аз съм, не знам, брат.
Малко звучи като нашите приятели от Back Podcast, от Teen Station. Които са сбънали. Да. Има Back Podcast, аз не знаех. Да, да, те са Беркант, Александър и Калян, Крю с едно цел. Тъй като рап група е от 92-ра. Да, като AVMC. Примерно. Да. Да, те са малко по-рано от 92-ра. Да, като Pistol G и Юдо Лубрикантус. Малко получава ли се като извинение подкаста да си говорите неща, които са ви интересни вместо, и без да давате фантичка, просто се събирате някъде с микрофони просто и да си ги говорите така иначе тия неща, които си говорите в заведението, но дай да ги запишеме все пак. Да, да. И дай всъщност и освен, че просто си говорим някакви неща и си разсъждаваме на глас, дай малко и да влезем в някаква дълбочина, за да може да представим някакви неща на хората, които евентуално могат да ни слушат, за които трябва да си поручил една идея повече, за да ги знаеш, и ние просто ги синтезираме и знайки вече, имайки някаква база за прочетеното и слушаното и гледаното, вече да имаме някакви разсъждения на базата на това. И между другото, вкара лек подкаст, вкарва и някаква форма върху целия разговор, без да се разсеват хората от различни неща. Колко щеш да е яко да си говорим с хората, както си говорим в подкаст, без да се разсейваме, без да скачаме и така. Това би бил идеалният вариант за общуване. Да, общуваме си, но имаме някаква форма до някаква степен, която ни ограничава много, но все пак ни държи в линията на темата. Момчил е обработчик и той знае колко девиации е отрязал всъщност, защото ние наистина ни фърчат главите и мозъците навсякъде. А вие го монтирате след това? Тоест махаш неща? Да, ето примерно вчера довършвах епизод, по-близо до микрофона. Ще излезе утре спрямо от днешната дата на записа на това. Ама основно махам такива паузички, хъхания, махания. Смисъл... Защо ги махаш? Толкова са яки тия неща? Да, натурални са. Признавам, че после като хората дойдат да се запознаят с нас, примерно да ни видят как говорим на живо, ще е тотално различно. И ще са, окей, те не говорят толкова гладко и така нататък. Не само от тази гледна точка, според мен несъвършенствата на един подкаст помагат като цяло. Дори когато слушаш, отделят го като жанър и като формат от всичко, което е телевизионно изгладено, аутокилта, сценарии и т.н. и т.н. Обаче, примерно, вие, вашия формат е една идея по-свободен и целта е да звучи натурално и да пресъздава някакъв нормален разговор, докато нашето е една идея по-концептуално и като махнем всичките тия излишни неща, може да сме още по още по-добър начин да бъдем straight to the point. Колко материал средно махаш като време от това, което говорите? Примерно говорите си, да кажем, 2 часа и го оставаш до час и половина обикновено. Средно колко... Не, час и половина. Нещо в рамките на 8 до 10, максимум 15 минути да са били изрязани. То, ако твърдо реша някакъв сегмент за някакъв наш приятел, дето въобще не вълнува публиката, просто да го махна. Но дори тези, които са кратки отклонявания от темата, махам повтарящи се фрази и такива неща, които просто забавят нещо, което така или иначе го казваш. Аз бих предложил така чисто от моята гледна точка да не го правите това. Едва ли ще загубите нещо и дори отклоненията за приятели, които хората не знаят са готини, защото... И ще имате време да пиете по една фантичка. И ще имате време вместо да режеш. Два часа да режеш. Да, това е такова, но това е нашата камбанария. Направим един експеримент. Даже той ми каза, понеже го записахме, мен вече ми се мешат дните, записахме го ония ден. В четвъртък. Да, в четвъртък. И той, нали, след като почна да го обработва, понеже не му кълсат някакви, може би, 2 дена горе-долу, до неделя. Защото ние сме, нали, през 2 седмици всяка неделя. По 3 секции, да. Да. И така много победоносно ми написа, че тоя път наистина е трябвало да се обработва малко. Което значи, че една идея, повече сме се концентрирали да не ползваме смисъл и всякакви такива паразити. Пък и дискусията беше интересна. Да, това. Да. Просто искам да видя какво сме казали след това за другото. Това е доста интересно. Това показва, че сте перфекционисти според мен, което е яко от една страна, от друга за нас просто е губене на време, ако трябва да обработваме след това, но всеки си избира. Да. Добре, всъщност Момчил може би е познат на хората от музикалната си, изцяло музикалната си дейност. Покрай страниците, които менежираше, цинични химни, 50 стотинки и така нататък и така нататък. Ти какво преди подкаста си правил? Аз не знам почти нищо за тебе. Да. Ами аз също влязох в Teen Station, след като, нали, завързах някакво приятелство с него и видях, че той пак прави публицистични неща, обаче по чапката на Teen Station и не е задължително само да бъде за музика. И реално имаше един момент, в който просто си казах, че ми се пишат някакви статии и написах няколко.
Дебютната ми беше за... мисля, че беше 5 статии с по-дълбок... 5 статии. 5 анимации с по-дълбок смисъл от привидното. И имаше още няколко. Говорих и за една от бившите ми любими групи, които в последно време изобщо не слушам. Но видях, че това малко ли много не е за мен, или поне на този етап не, коя, не ми достане. Коя е групата, че ми стана интересно? Това беше при 3 години и ме е малко срам, но не се срамува, иначе 3 Days Grace. Всички сме слушали много тъпи неща, а Цецо дори не слуша музика, така че хоу керс. Я пак кажи името. 3 Days Grace, те са канадци. 3 Days Grace. Аз ги харесвам, бе, какво? Ти знаеш? Да, много добре ги знам. Аз ги харесвам 3-4 песни. Аз не ги знам даже кои са копали. Еми, те са ни... То не е нето простил. Аутрок канадци, които са действащи от 97-ма година и продължават. На всеки 3 години издават албум. Като какво звучи горе-долу? Breaking Benjamin, чувал ли си? Да. Малко по-хард звучат от тях. Леко по-хард от тях. Alternative rock, alternative metal. Да, но са в тази ниша. В смисъл, предполагам, че ако отвори Spotify и отдолу ти излизат... артист, you can also listen to, може да излязат по 3 Days Grace, Breaking Benjamin и някакви такива. Като Nickelback ли е такова? Не. Цялата тая емо-алтернатив вълна от 2000-те години. Да. По-леко ли от Papa Roach? Да, по-тежко е. По-тежко Papa от Papa Roach. Papa Roach има доста поп елементи. Да, но нещо такова е. Окей, разбрах. Да. Не, какво се срамува, всички са слушали някакви. Не, сега слушам много по-шантови неща и двамата с него и просто са и някакви доста блех, като се огледаме назад и като видим какво слушаме. Но и ти почваш от писане реално, така ли? Да, аз винаги съм пишел, между другото. Горе-долу в такова семейство съм, където от страната на баща ми са били големи почитатели на литература. Като цяло и на изкуство. Не изключвам и от страната на майка ми, но главно влиянието идва от тази, която казах. Като цяло от малък съм ми е налива на поезия и литература в главата, на мен винаги ми е харесвало и пиша стихове. От може би 4-ти клас бях редовно включвам в вестник на училището до 7-ми клас, в което бях. Писал съм разкази, писал съм доста стихове, даже бях почнал една книга, но беше... Смисъл беше 4-5 клас и беше просто абсурдно и бяха много отявлени влиянията. Смисъл, бях прочел нещо, беше ми харесало много и исках, искам да, поне да пробвам да напиша нещо, което е баш в тази насока. То всичко така почва. Да. И писането винаги съм си го имал в мене, но може би като влязох в гимназията имаше две години нещо, в които бях, може би, в някакво културно затъмнение, откъдето и да го погледнеш. И на пиадестал ми бяха в главата и ценностите много по-различни, отколкото са сега. Но мисля, че това беше една идея полезно, защото... Сега на колко си в момента? Ще навърши 18, на 17 съм. Супер. Реално аз съм 12 клас, то е 11, обаче сме през няколко дена. Това са ни най-младите гости, между другото. Дори сборно. Малите лъвчета. Дори сборно не се доближава до някои гости, които сме имали. Да, така е факт. Между другото, много интересно, като ви слушам, колко е важно за тинейджерите да четат, да слушат, да гледат неща, направени от хора на тяхната възраст. Ами аз мисля, че точно това е една от основните точки на Teen Station и защо аз лично се присъединих вътре. Защото именно намерих хора, които правят подобни неща като мене на моята възраст. И с тях, освен да говорим за писане и те да са ми някакви ментори, ако са примерно 10 години по-големи от мене, да можем да си излизаме заедно и да си говорим за обикновени неща, като колко са ни гадни учителите по история или нещо от сорта. Нали, примерно. И затова са важни такива младежки платформи, поне за мене, за да знам, че се дава гласност на такива хора. И просто на тая възраст така изоставяш авторитета на родителите и започваш да се обръщаш към приятелите ти и започва компанията да ти влияе по-скоро на тебе и на интересите ти. И ако някой нещо ми го поднесе някой на 40 години, аз ще го приемам, нали, по-отвисоко, обаче ще съм малко, така има някаква... Той не разбира това, което е. В момента ни се случва на нас. Да.
А добре, не боли това нещо, че понякога тинейджерите гледат малко високомерно на други хора, да някой друг с тяхната възраст да им казва как се случват нещата едва ли не. Да кажеш, то Кереш, дето е колкото мене, къде ще го слушам него, примерно. Какво ще науча аз от него? Са, зависи Келеш колко добре се представя в презентирането, защото аз си спомням, че като първо попах на някакви спонсорирани постове на Teen Station, пак бях, ще коментират рап музиката, то и аз тогава бях, нали, се опитвах да коментирам рап музиката. Вече не е да коментираш. Но сега вече приоритети са други. Окей. И не съм сигурен тези хора, доколко са произлезли от тия среди. Но винаги се съобразявам с това, кой ми го казва и приемам, че ако той не разбира, той просто е проявил ентусиазъм и, и в това няма нищо лошо. Къде е границата, като те слушам си мисля, между това съзнателно едни млади пичове и мацки да се съберат и да правят нещо градивно и то да бъде, тъпо е да кажем, младежко, но да има огъня, който младостта си носи и да бъде организирано и сложено в една такава почти младежка партийна организация тип дейност. Ние тук се събираме. Ние сме младежите, които правим еди какво си. Къде е границата между това и бунта и организираността? Не знам дали ме разбирате. И допълнение само може би да обясните за хората, които не знаят, включително и аз, какво точно представлява Teen Station и какво се случва там. Най-общо мрежа от младежки медии или направо единна медия, която обединява пишещи, записващи, говорещи, снимащи хора, младежи. Даже не е задължително да са тин, нито пък да са в гимназията. Да, вече има някакви даже допълнителни, като отделни... Така, като си дигнал ръка и помисли, че нещо искаш да ни кажеш, между другото, докато се чешеше. Извинявайте, това са нашите глупости. Да. Ученическа референция. Ето такива неща не режем в 2200 подкаст. Да, извинявай. Има даже, мисля, скоро се направи като подсекция на Teen Station, където се дава карбланш на хора, които са надвишили тин възрастта и все пак искат да продължат да създават съдържание. Ти разкажи малко повече. Не, това е Teen Plus рубриката, която почна в Радио FM Plus. Където всеки четвъртък, там в следобедния блок, мисля, че между 1 и 2 часа се кани някой от Teen Station или това въобще е някой също на тия години. Може да го кажеш, супер е това, нека да има неща, но пак продължавам да се чудя, къде е тая граница между организирания бунт и бунта, който идва от хаос, чистия хаос. Защото аз, примерно, когато аз почнах да правя музика на 15-16, но първият ми по-истински албум излезе на 18, като бях 19. И ние пак имахме някаква организираност такава, но беше анти на всичко. И съм винаги леко скептичен, когато чуя за хора, които са на 17, 18, 19 и има организираност. А не тотален хаос и бунт. Да, и обаче аз виждам, че го има и във вас бунта и ми е много интересно как работи тия две неща. Ами, аз наскоро ви слушах епизода с този бич, който прави тротуара и трапа. Деян. Да, също го чух. Намерих доста аналог с това, което Евелина, тя е основателката на Teen Station, заедно с Балин Балинов, са нашите ментори. И си мисля, че, нали, колкото и яко да си заобиколено във връзници, все пак трябва да има тая вече архаична ценност, да имаш авторитета и все едно родителското тяло. Евелина е все едно майката на Teen Station, а Балин е бащата. И те контролират процеса отгоре и ти дават глас. Сте в култ, нали? Не. Just saying. Не, просто наистина менторски подпомагат с техния опит в медиите и в радиото през годините. Как са нещата по-окей да се случват, как да си оптимизираме по-добре публикациите. Тоест по-скоро технически и професионално помагат. Те с техния опит ни помагат. Помагат ни за това да си канализираме нашите идеи под една по-приемлива форма и те знаят кое е приемливо и как нещата трябва да се случват с целият опит, който имат. Пък и чисто морално цетката, която ние си слагаме, имайки тези авторитети като редакцията, през която минават материалите, за да бъдат публикувани, аз няма да седна да пиша някаква простотия, дето ми е дошла е така от никъде. Аз знам, че за Teen Station трябва да се посвети и така да прекарам известно време, необходимото според мене, за да направя нещо наистина изцедено и полезно. Тоест има летва. Да, особено когато постоянно се пращат материали и се публикуват от цялата страна, че и отвъд неща. Да, това между другото е факт, ние май избрахме да го отбележим. Да.
че не, изобщо не е само софийски базирана организация. В смисъл, постоянно има цели такива, ти можеш да обясниш повече, като семинари, които се организират от InStation и се ходи в всякакви гимназии в страната и се показва какво се случва и има едно обучение също. Разкажи малко повече. Да, точно преди да обявят извънредното положение миналата година, бяхме стартирали с UNICEF една кампания, която беше за точно за менторство и за обучения на медийна грамотност. Как някой като каже менторство, ми да си забия химикалка тук, момче, просто тая дума е толкова заредена с негативен контекст. Аз разбирам това, което кажеш. Да. Не само за мен, за по-голямата част от хората в интернет, думата ментор вече е заредена с ужасен контекст. Тя не би трябвало да е така. Тя не е, но е заредена. Аз с нас няма. Просто се изчанчи контекста на ментор. Това мисля, че ментор, менторски програми. Мисля, че е в това балон просто. Да, да. Не мисля, че е в моя балон, но няма значение. Аз сега горе да го разбирам. Да. Да, аз използвам тази дума, защото най-добре представя, нали, дейността, но общо взето цялото такова обучение, те бяха направили един наръчник, който аз още не бях в TeenStation, като са го писали. И спрямо този наръчник започнахме да си партнираме с различни училища. Нали, започнахме от София, от гимназията по фотография и полиграфия. Аз лично ходих в Стара Загора, заедно с Сашо от Bad Podcast. Бяхме и с Балин. И имаше програма и за още други училища и преговори, включително и в нашата френска гимназия щяхме да ходим. И цялото обучение беше основано именно на това, че Балин и Евелина и другите останали от UNICEF и от другите партньорски организации, те бяха там, за да контролират процеса. Но основно ние учениците преподавахме на другите ученици медийна грамотност и това всичките е супер, точки, да, от този наръчник въпросния. И това се случва в съвсем неформална, такава спокойна обстановка. Mm-hmm. Всички са подредени в кръг, няма платформа, няма пиедестал, на който аз да изляза и да започна да проповядвам. Даже инициирам те с техните знания и техния опит от ежедневието, от личния им живот. Просто за момент ми се прещя да те видя да проповядваш, yeah, на пиедестал. Просто е като картина някаква. Пастора, да. Просто, yeah, да видя как ти би проповядвал на... И не искаме ли светена вода. Със светена вода. Да. И, да, като Джаред Лето, деца има собствен култ, само бели жени. Да. Чудесен е. И струва 8000 долара. Там имаш първия пас, после имаш за 12 и за 15. Хубав култ. Доходоносен. И ние трябва да завъртим един цеско. Patreon програмата. Топ Patreon, и аз това ще я ръка, че да има да Top of the Tops. Да пускаме някакъв, на последното ниво да пускаме един такъв курс някакъв и ние да приличваме. Това, което е много сериозна част и от това, което ти правите, вие правите и това, което ти, момче, правиш от много време е и това, което правят TeenStation, са подкастите. Подкастите навлезоха, ясно, че в цялото ни общество навлезоха супер силно подкастите, но очевидно и при тигновете също така добива популярност. Какво мислите? Вие знам, че слушате много подкасти, това е ясно, но вашите връзници и хората, които вас ви слушат, има един Гарван кацна точно за между тебе. Между другото, аз го гледам от някакво време и дори не съм сигурен дали беше Гарван, беше една идея подсветна птичка. Значи има два варианта, да е дрон или да е, да, магически ментор. Днес от Бил Гейтс е дрон, да, и пуска кови. Да, кови. Кови. Много кови. Аз мисля, че ми пада изолация на главата и леко затих дъх. Но... Този път не. Забравих си въпроса, който зададох. За подкастите. За подкастите. Да, че ние слушаме много. Подкастите. Да, окей. Честно казвам, той слуша повече в последно време особено. Аз по някаква причина, това не е някакво съзнателно решение, което съм взел, обаче откакто почнахме да правиме подкасти, аз спрях да слушам подкасти. Единствено, реално гледам вашите, защото някои гости представляват интерес за мен. Това не е за камерата. В смисъл, правилно е така. Ще го изтрием на монтажа. Да. Ще ви прата, го правим, брат. Да, ще ви пратя линк към историята ми в YouTube, за да видите, че не е така. И реално спрях да слушам много подкасти и по-скоро съм залегнал на тия три неща, които обсъждаме. И, нали, всякакви други мои странични неща, които не са чак толкова сериозни, но пак си ги бутам. Но последно време пак книгите съм и аз, скоро ще стане година, откакто почнах да чета. В смисъл, научил си да четеш преди година. Аз ти казах, че... The obvious joke нямаше как да не я дропна. Знам. Аз ти казах, че, нали, съм отраснал в такова семейство. Просто, както казах и преди малко, тия няколко години
с това културно-информационно затъмнение, които аз и ги бях направил да бъдат така, честно казано. Просто отразиха в един глад за подновяване на тази рутина. Значи при мен беше абсолютно също. Аз израснах в семейство, в което книгите са абсолютен култ, но започнах да чета, наистина да чета много по-късно. Ма, по-късно колко? И от тебе. След пубертета наистина почнах в 20-те си. Може би съзнателно почнах да чета, си давам сметка, след 25 по-активно, и то тия тежките неща. Преди това някакси е много странно, защото имаш го пред теб, но точно защото е авторитет и защото е даденост, и ти търсиш всичко друго. Търсиш интернет, телевизия, улица. Това реално ти замести въртележката. Между другото, дълга тема. Аз от както съм завършил училище, до 25 годишна възраст сигурно съм прочел две книги. Мисля, наистина тогава беше период, който нищо не съм чел. Да, може... не прощавам. Точно, между другото, точно заради това може би съм чел повече такава професионална литература, някакви статии, такива неща, но сигурно съм прочел през този период две книги. Което е много особено, и след това вече съм започнал да... Странно е това с късното почване. Аз съм отрасъл с книги и много обичах да чета като малък, и просто позволих на себе си просто да се случи някаква метаморфоза в посока, в която последствие осъзнах, че изобщо не е била дори за мене. Там 8, 9, 10 клас дори. Ма всеки има нужда от това, не? Да. И не съм сигурен, че някакви конкретни неща намирам за полезни, които съм ги научил от този период, но съм научил, че това не е за мене. Мисля, прекарвайки го, просто научи, че това не е за мене. То това също е епичен урок. Да. И доста интензивно и чета и слушам музика, филми също гледам доста, но в последно време съм и една идея по-назаден план. Нали, гледам си филмите за епизодите и така нататък, но книги и музика наистина ми е доста при сърце. Последния месец-два те са се изкачили една идея по-нагоре спрямо Тебе химик. То в един момент ти става супер много информацията, която искаш да погълнеш. Не която трябва да погълнеш, която искаш. Сега като говорим за аудио, аз не мога да избера аудио книга ли да слушам, подкаст ли да слушам или музика да слушам. Аз не слушам толкова музика, но представям си за вас, който имате толкова много желание да слушате, кога толкова открадат моето време. Предложение. Четеш книга, докато слушаш музика. Е, ти направо ме разбих. Аз не мога така. Аз не мога, да. Откъде си го чул това? Да, от него той даже има цяла статия за Teen Station. Горе-долу, когато аз се присъединих, мисля, че февруари миналата година. И той горе-долу тогава, ако не и по-рано. Не, даже беше... като влязох в Teen Station. Преди това, окей. Септември, примерно. Да. Чакайте сега, това работи за вас. Да слушате музика, да четете книга, това работи за вас. Значи, слушай какво е цялото. Проклетите деца, Индиго. 2200 подкаст. Аз не мога така. Дигиталната епоха, такива вундъжни. Ти може? Аз ти казвам, Next Generation идва. Проклетите деца, Индиго, могат да слушат и да четат едновременно. И гледат филм едновременно. И гледат филм, да. Каква е цяката? Big Brain. Във въпросната статия аз обяснявам, че не е и така каквато и да е музика, с каквато и да е книга. Даже въпросната статия почва с един увод, който много си го харесвам като аналогия, че отношенията между четенето и младежите е като приятели, които сте си били много добри, примерно в прогимназията или в гимназията в началото, обаче постепенно сте се отдалечили. И като се видите, видите така през някакъв период, ние се видим, брат, споко. Да. Най-накрая се виждате и вие много яко и викаш, трябва да излизаме повече. Но докато си в младежките години, други неща те вълнуват, излизате повече, обаче нещо не става магията на първи път. И след това, може би, както е при вас в студентските години, се завръщате към четенето. При мен беше някъде 9-ти клас и то точно за да избягам от целият този поток на информация, да имам някакво време да си чилна сам с на тишина. После открих, че когато чета книга, нали, логично ти си представяш филм. Особено аз, дето последно. Сцени, атмосфери, всякакви такива хора. Цветни неща. И важи и за някои книги. Да. Които не си ги представяш, а по-скоро се налива някакъв странен монолог, който не е картинен, а е по-скоро емоционален. Да. Или просто стрим на метаданни. Примерно, това на Милан Кундера, предпоследната, която четох. Самоличност, да. Това е книга, която не толкова си я представяш картинно, ами по-скоро усещаш как някакви взаимоотношения се натрупват и нали, преливат чаши и неща.
зависи и какви филми си гледал, защото си, ти сега докато ми говориш, аз се сещам, защото той нали, се развива във френската действителност, това е да. Френския му период. Да. Аз си представям неща от, примерно, от френската нова вълна. Нали, такива филми, които гледам наскоро. Нали, бях в такъв watching project. Ти не излизаш от тях последно време и е супер. Не, не, вчера си го приключих. Okay. Даже и статията си довърших. Okay. Проблема на това с представянето е винаги какви натрупвания имаш. Mm, ако го разнищиш, става странно, защото ако дадеш на някой да чете Кундера, който никога не е гледал френската нова вълна и е живял на едно село, примерно, край морето, той пак ще я прочете и вероятно ще пак го влече, но картините ще са на съвсем друго място. Да, аз не чета, аз не слушам музика с всяка книга, която чета. Даже в последно време срещам трудности, защото зависи и до твоя капацитет, какви неща познаваш и имаш в Spotify. Добре, дай ми комбинация за книга и филм, които вървят според теб заедно, пакетно. Книга и музика. Книга и музика. Сега в момента Факт подкаст доби нови измерения. Аз не знаеш, всички ти неща ги правят едновременно. Те четат книга, гледат филм и слушат музика едновременно. Не, така са слушалките, пред мен е лаптопа и книгата. Проклетите деца Индиго идват за нас, идват за нашето хлебче. И правят подкаст на всичкото отгоре. И той казва Факт подкаст. Нали знаеш кой е? Дъртите. Фак аз. Е, това е, да. Дай ни една... Това са неща, които не режем в Вейтас. Ами днес, примерно, така, добре си прекарах сутринта, четейки една книжка на Федерико Феллини, която ми беше попаднала от някъде. Коя бе? Да направиш филм, се казва. Тя е още от социалистическо време. Не е народна култура, а наука и изкуство, издателство. Нещо от сорта. Да. И логично си пуснах саундтракове на Нино Рота от филми на Феллини. Mm-hmm. И Амаркорд много добре си върви, защото той е едно такова възвишено във въздуха, мечтателско, по-италиански, нали, както е. И в първите глави той си говори за Римини, за неговото детство, за света, в който е живе. Да, той много хубаво разказва. Аз съм учил автобиографията още преди 10 години. Да. Той разказва много, много сладко. Много е приятен за четене, Феллини. Да, личи си, че така както говори, така както живее, той, това са му филмите. Да. Същото въжи и за Костурица, като му четох неговата книга. Mm-hmm. Нали, от тая поредица, които са на Колибри. Ти даваш много лесен вариант за филмова книга и саундтрак на филм. Дай нещо по-ударно. Да. Два свята някакви да срещнем. Да. Какво последно? Аз мога да кажа, аз буквално при няколко часа какво правих. Кажи ти някакси, да не взимам думата. Моля? Кажи ти да не взимам думата. Да. Не, ти думата просто от теб човек трудно се включва, момче. Аз в последно време слушам тази група доста, обаче с книгата, която чета в момента, още повече се напасват. Коя групата група? Се казва Борен Ундеркубав Гор и са едни пичове. Не ли 3 Days Grace, значи не ми ги фали. Така, пичовете са правили хардкор музика през 90-те години, те са немци и решават да се преориентират в джаз, в много странен ambient джаз, в смисъл не е нормалния, с паузи, с много странни, всичко е много странно. И така звучи асансьорната музика в Ада. Да, буквално. Той даже има една Spotify плейлиста, де се казва джаз от Ада. Или наклонен черти anti-smooth jazz. Nice. И аз последно време слушам тази група доста и си върта цялата им дискография, даже днеска лайкнах някакъв пич, е направил просто една плейлиста, където е събрал всичките им неща и е 12 часа и нещо. И аз просто си го цъхам на шъфъл и се кефа. И в момента чета на Кристиане Еф Ние децата от гара Берлин, по което всъщност има и филм. Забравих на кой режисьор беше, аз не съм го гледал. Първо ако ми беше... кажеш, че гледаш и филма паралелно с това на бекграунда, отстрани с периферното зрение. И става въпрос за едно момиче, което на 12 години, през 70-те години в Берлин, започва да се друса и да проституира. Mm. И е много тегла история, аз почти я преполових. Много лесно се чете, но същевременно е много, много тегаво. Особено, защото това от тия книги, които си ги представяш картинно, защото са не чак толкова писателно, обаче наистина ти, докато четеш редовете, попиваш цялата атмосфера и всичко. Mm-hmm. И е много странно. А мен много ме разсейва, ако опитвал съм да правя този вариант, да чета и да слушам музика, обаче мисълта ми винаги отива в едното.
каквато и музика да си пусна... Аз много си я намалям, между просто другото. Не мога, каквато и музика да слушам, дори да, ако познавам парчето, се увличам и почвам да си наникам с него на ум. Ако не го познавам и е нещо ново, почвам да си дебна и да си разсъждавам тук сега, що така са влезли. Избирай неща, които са не тананикуеми. Проблема е, че дори тези по-интересните почвам да ги анализирам и да си казвам тук сега, гледай колко яко влезе това. Какъв интересен чинел. А тук това е, гледай тук какво направи. Или забивам в книгата и музиката тотално отива на кино. Yeah. И някакси, не знам, особено е. А и в главата ми това да четеш в пълна тишина книга, истинска или електронна, няма значение, да четеш, тишината и четенето са се свързали по някакъв много странен начин. Супер! Да, ама като режисьор не си ли правиш някакво упражнение, примерно четеш някаква много яка книга, която се представиш картина и си мислиш, окей, да, от тия неща, които аз слушам, каква музика би допаднала на този филм? Как би го саундтрачил? Да, със сигурност това е супер, но това е много опасна, много опасна вода. Много опасна. Аз не знам дали си забелязал, примерно в двата късометражни филма, завършени в Учител и Добри, единствената музика, която е музиката във филма, която самите персонажи произвеждат. Да. Умишлено няма друга музика. Ти не си много сигурен в подбора си и затова не си рискувал, или? Просто от толкова години правене на музика преди това съм се убедил колко силно нещо е музиката и как много... И как искаш да ги разграничиш, за да няма грешни решения? Много е важно да не превеш реалността с филмова музика. Между другото, аз не знам на тебе да съм ти го казвал, но едно време, когато аз съм започвал да уча монтаж в надвис, там пък ни забраняваха първите години да използваме изобщо музика. Защото е патерица. Музиката е патерица, голяма. В смисъл, винаги мога ти помогна да възпроизведеш някакво настроение. И разказвайки една история без музика е много по-силно, отколкото да разкажеш с музика. Между другото, в цялото европейско кино е много минималистичен подход към музиката като цяло. Защото тогава... Скандинавската още повече, да не говорим пък там колко. Цялата румънска нова вълна почти няма. Те опират на реализма и музиката е толкова траси. Тънък в нея, че просто примерно Триер прави много добро, много добра игра, защото той стъпва върху реалност и нереалност и музиката е особен инструмент при него. Някакси, но това са, така изисква се хубав композитор. Много верен композитор. Аз това ще кажа, че ти направиш такива филми и Учител и Добри са едни такива много спокойни, леки, които са основани на психологическа драма и горе в планината не върви даже някакви дудуци да сложиш. Абе, знаеш колко хора биха сложили. Понивер много би отива в планината. Доста хора биха предсакали филм като това с разни гайди, хайдуци. Съгласен дудуци, съм. Гайда най-вече. Да. Гайда, ако не звънне некъде в планината, значи не е. Гайда, ама със съвременен аранжимент. Е, да, разбира се. С хайхетова. Да. Добре, но това е интересно. Това е супер, което правите. А как се... Как се също случва? Да, как се случва тая динамика между вас? Защото Факт подкаст, доколкото разбирам, си е нещо, което си ви е много на сърце. И са нещо, което правите с кеф, отделяте време, говорите за неща, които ви кефят, но вие сте... Нямаше да бъде стартирано, ако не ни беше на сърце и не го правихме. Не е домашно, не е задача, не е някакъв таск, такъв, който, нали, направихме си подкаста за днес. Но вие сте много различни двамата. Ти си много екстровертен, много шумен, в добрия смисъл, много жив. Момчил е по-интровертен, по-прибран, обмисля внимателно преди да каже нещо. Това в първите епизоди, как имаше ли интересни ситуации там? Аз опитвам да не ги слушам, честно казано, защото не искам да... Искам да отлежат някакво време и тогава да ги чуя и да усетя евентуално някакво натрупване и... Някакво натрупване и прогрес, едва ли не. Та, затова си ги паза за по-напред. Но, като усещане... Но той като обработчик, какво би казал, понеже ти със сигурност си ги слушал повече пъти от мене, нали? Какво би казал, в каква посока мислиш, че прогреса от нулев, антипилотен го кръстихме, по обяснима причина, и до сега? Ми, аз честно казвам, тая дистанция или разлика в характерите ни, усетих доста по-силно, така се изяви, когато започнахме да планираме подкаста и как да го направим. Ти беше дай да си върви така както е, ние няма да гледаме фенове, ние няма да е строго организирано, аз искам всичко да е подредено, всичко да е ясно. Аз предложих варианта да е на всеки две седмици, за да не е за да все пак, за всяка да имаме срокове. Всяка седмица е малко непосилно, да. Всяка седмица... Два пъти седмица е по-гадно. Да. Съжалявам ви. Не дей, ние така си почиваме от другите безумия в живота ни, повярвай ми. Но все пак в основата на този подкаст е наш интерес към киното, литературата и музиката съответно.
И това е нещото, което ни среща по средата. И за мен е интересно, защото за първи път водя подкаст, който да е периодичен, да е с точни дни на пускане. Точни тематики. Да е с друг обособени. Хост, да не си го правя аз изцяло. И нямате гости, вие сте винаги само двамата. Или? Имаме идеи за бонус епизоди, ние вече осъществихме първия с Светла Михайлова, която е много готин ютубър на музикална тематика, говори тя и слуша малко по-шантови неща и ни стана интересен като характер, тя даже ни шерна първия епизод още като нали, имахме по 20 лайка във Facebook страницата, не че сега съм много повече. Yeah. Само може да се дигнат малко. Чакаме милионите. Стискаме да... палци под маски. Милиони няма да са, но... Да. И просто бях... Оги, това е нали, готина мацка, която трябва да я популяризираме с нашата платформа. И... Тя даже на мене ми писа, даже май на мене ми писа в отговор на нещо. И да, тотално разбрах, че ние тък му бяхме задълбали малко или много. Ти реално така я откри нея, защото тя се добра до нас, обаче ти после след като почна да се интересуваш малко повече от пост-рок и беше намерил реално видеото ѝ, което е за предложение за пост-рок албуми. Аз също паралелно с него се заребих по този жар и горе-долу почнах да опифам терена. И да, просто след като това ни стана интересно и видяхме, че има чар в... този жанр, за който не се говори реално почти в България и като цяло чак толкова много, колкото заслужава според нас. И да, просто представляваше интерес и си направихме един бонус епизод, първият ни бонус епизод, който беше само за музика с нея. И после върнахме услугата и се появихме за първ път фак подкаст на видео, не сме при вас, а сме в YouTube канала и където играхме една игра за познаване на албуми. И аз малко ги бих. Да, но поне Лутинг си ги познах. Да. Ти си, ти имаше период в българската хип-хоп сцена, българската история, в която беше един от най-мразените хора в българския журналистически, минималистичния пейзаж на хората, които пишат изобщо за български рап. Което ми е супер странно. Типичен сега, критик съм бил, демек. Да. Значи, ако не си мраз, значи не си добър критик, нали? Да. Значи си много угодлив. Да, което никога не е окей. По-добре е да има недоволни хора, да кажеш това, което мислиш. Всичко друго са пълни глупости. А сега, на къде повече ще се движите? Към двойните или повече към гостите за бъдеще? Двойните си ги движим с скоростта, с която е. Т.е. по другото е по-скоро бонус, ако го усетите. Другото, когато го усетим и човека, сега имаме някакви идеи за някакви гости. Те основно са наши приятели или просто хора, които познаваме, които правят контент. И който е супер. Да, и по-скоро бихме искали да ги поканим за едно от трите неща, или пък те се занимават с едно от трите, говорим за това примерно половината епизод и после говорим за интереса им към някои от другите две. Mm-hmm. Примерно с удоволствие бихме поканили някой рапър, който примерно и режисьор, например. Много ще сбъркате да каните такива неориентирани в живота хора. Да, те не знаят какво искат. Да. Те не знаят, те искат всичко за мегаломани и такива искат да навлязат с пипалата си. На всичкото отгоре и подкаст искат да правят. Абе, не си е, не си е работа. Изобщо. Тръгнахме между другото от подкастите, ви зададох този въпрос преди половин час и някак си се разсеяхме. Интересно ми е ясно вие, вашето потребление, начина по който вие приемате това съдържание, но вашите връстници успяват, ние питаме за да знаем как да влезем в тази аудитория, не за друго. Те се успяват ли да намерят този формат интересен, защото много хора, които са на нашата възраст и мислят сега, абе те тинейджерите искат бързо съдържание, искат нещо смеляно, искат нещо, което да ударно, визуално. Пък всъщност подкастите са точно обратното на това нещо. Подкастите са нещо, което е бавно, методично, дълго, няма визия. Как го възприемат вашите връстници това нещо? Ами аз затова си мисля, че в Teen Station подкастите рядко надвишават един час. И примерно в последните две години подкастите на Teen Station, два от подкастите, дето са били с този обем, са били мои. Точно заради моето неумение да давам думата. И те са по-кратички и по-концентрирани. Трябва да имаш конкретна тема. И аз за Teen Station не избирам да говоря за нещо общо, когато правя подкаст, а за нещо много конкретно, за някой музикален артист или за за кинофестивалите през въпросния сезон, който е бил. И така бавно, постепенно, нали, има различни подкасти и кой каквито интереси има. Аз забелязвам, че има
едни тинейджери, които много слушат и много потребляват, и други, които въобще не са учували това понятие. Uh-huh. И това се личи от нашите обучения, които преди малко споменах, нали, в Стара Загора и в полиграфията и фотографията, там където аз бях обучител. И мисля, че процесът е съвсем нормален и се развива, нали, паралелно с цялостната публика. Извикате ли някакви световни заглавия, които, нали, вашето поколение слуша, така нещо, което да изпъква? Или няма такъв? Естествено, Джо Роган си го знаят, обаче примерно в моя клас Джо Роган го знаем 2-3 човека. И от българските, тези, които са по-забавните за ентертеймент, и те просто ги приемат с едно гледат в YouTube канал, а не... Да. Аз имам чувство, че цялата, като цяло културата на... Като цяло културата се разделя на две, на бърза и бавна. И хората, които са привлечени към по-бавната, така бавната за възприемане култура, те са склонни да отидат към подкастите. Хора, които вече имат някакъв интерес, дали към кино, дали към малко по-алтернативна музика, дали към литература. Това е тълпата, която отива генерално към подкасти. И да, и не. Плюс, че ние не можем да очакваме от всички, които ни слушат и се проявили някакъв интерес, да си отделят от времето, за да ни чуят, да се интересуват толкова горещо от тия три тематики и паралела, колкото се интересуваме ние. И реално не са много хора, защото не е. А това не са е ли много фундаментални неща? В смисъл, киното, да, литературата и музиката са фундамента на всичко. Факт, обаче всеки избирателно спрямо неговите преференции избира къде точно да задълбае, така и е, така, къде да има една идея, повече знания, да. И кое е за него, да. Та не са чак толкова много за сега дори феновете, които наистина знаят за какво говорим и в трите секции на даден епизод. Да, плюс това цялото разнообразие от съдържание, което го имаме, включително, че вече почти няма тинейджери, които да не говорят английски поне минимално. О, да. И те могат да слушат за каквото поискат, и това, че тинейджери го правят този подкаст, е първо, няма как да го знаят, ако видят само визията в Spotify. И сега дали ще седнат да гледат за точно този епизод за първия филм на Квентин Тарантино. Който излиза между другото утре, спрямо деня на запис. Да, че излезна вече. Да, деветия ни епизод, за Глутница кучета говорим. Те може даже да не отразят, понеже е толкова бърз потока и... има толкова риск от неразбирателство. Въобще да не видя, че е филм на Квентин Тарантино, и щом не е Криминале или някой от другите му по-скоро. Да, или последния му, който да не седна да го цъкна. Аз знаеш какво си мисля във връзка с това, че всички имат достъп до всички световни подкасти и цялото съдържание в мрежата. Това, което откроява родните неща, са точно гледната точка. Никъде, значи, ние също нещо сме си говорили много пъти с Цецо. В началото, като почнахме преди 2 години вече станат, ние си казахме, колко пък да ни слушат, има бати подкастите и всеки знае английски, всеки слуша световни подкасти. В един момент се оказа обаче, че нещата, за които ние си говорим тук, няма как Роган да говори за тях, или сам Харис да говори за тях, или Тим Ферис, или който хванеш. Няма как по този наш си начин, локален, да ги разгледаме. Okay. И предполагам, че мотивацията някой да слуша вашия подкаст не е защото говорите за Тарантино или говорите за Кундера толкова, а защото вие точно коментирате това нещо. И ако човек се усеща близък с вас, най-вероятно това ще е повода да чуе вашата гледна точка. Тоест цялостно някакво съпоставяне на вашите гледни точки за всички неща с плюс този филм. И ако ти слушаш вашия подкаст, да, кажеш, а моите хора говорят за това. И това би било мотивация според мен, не знам. Ами, отново момента за асоциации, за инициация. Ти си тинейджър, виждаш, че тинейджери говорят. По същия начин, по-общо, ти си българин, виждаш, че българи говорят. Аз, нали, слушам подкасти почти всеки ден, но главно слушам български, признавам. Защо? Ми, имаме достатъчно добри продукти, които да ми запълват времето. И не само, защото за моите интереси. Чувстваш, че гледната точка е много по-лесна за теб да се съпоставиш с нея. Да. Плюс това на мен ще ми е интересно да чуя за Мария Бакалова и за неща, които са пряко свързани с мене като български гражданин. Да. И затова предпочитам да си пусна вашите неща, отколкото някой друг английски подкаст, как говорят за Golden Globes изцяло. Да, абсолютно. Да. Това е какво ще я да кажа. Че
О, не, тотално си загубил. Добре, аз искам да ви опитам. Вие живеем в времената на всеки втори е ютубър, всеки прави TikTok, всеки се радва на милиони вюта и това е около всеки вас. Всеки има нещо публикувано. Всеки има нещо публика, да, публикувано. Как ви действа това, че вие сте подкаст, примерно, или вие нещата, които правите, стигат до стотици хора, а не до десетки хиляди, стотици хиляди, както някои ваши връстници. Кара ли ви това да чувствате по-специално и че всъщност е подбавена аудиторията, или ви кара малко така, защо тия се гледат тия простотии, които правят по 100 хиляди вюта, пък ние правим по 1000? Не, ние не се питаме, защото това нещо си го знаем. Знаем какво е търсеното и знаем, че ние не се стремим това да бъде търсено, а си го правим то, ние го казахме няколко пъти, че това си е наша идея. Ще помоля да си дигнеш микрофона малко само. Благодаря. Това си е наша идея и, нали, ще е хубаво някакви зрители и слушатели, нали, в случая да израстват паралелно с нас, но така ние може да си следим нашето израстване и така да се подбутваме един друг към някакви нови неща в тия три необятни паралел, които са нещата, за които говорим. И да, изобщо не сме тръгнали да го правим, нито ни смачка факта, че не ни слушат чак толкова много хора, защото в крайна сметка, в края на деня това не ни е фикс идеята. В смисъл, ние сме тръгнали с различни цели и те са горе дело еднакви. Радваме се, че може да има някакви хора, с които да обменим 2-3 приказки. Е, това е най-ценното. Да, ако евентуално ли дойдат заедно с епизодите. Но не го правим стриктно за, какъв, за това да... Какъв друг повод, освен подкаста, е ни двама пичове да се събират всяка седмица, на всеки две седмици, каза всъщност. В Красна Поляна, в неговата детска стая, всеки... под леглото. Да, това... като лошен си, дете разпреш. Да, точно като лошен си. Всички сме рапирали в детските си стаи, това е част и аз така. От... Моя детска стая само рапирах, друго не съм правил. Въпросът е, какво друго, освен подкаст, ще ти даде... Ще ти даде повод. Разбираш, това ти да трябва да се съберете с този твой човек и ти да имаш книга, албум и филм и вие трябва да говорите за това. Това е супер яко. Мисля, това развива много и много качвате летви по този начин, защото има едно такова уж не задължително, ама задължително оговорено нещо. Има ангажимент. Ти да дойдеш и да кажеш, пич, аз имам това и това и това като идея. И аз това, аз това не съм го гледал, сега ще го изгледам. Или примерно, това не съм го гледал, сега ще го прочета. Да. И сте двамата и се бутате и е много яко, защото съм сигурен, че има хора, които ви слушат, които си казват, о, фак, това не го знаех, те го слушат. А тая книга видяха на майка ми на секцията, примерно, и си казаха, бати, тая книга е много странна. Те са я чели и това запалва. Много бих се радвал да има реално съществуващ такъв процес отвъд колонки, слушалки, през които ни течат епизодите. А мислите ли, че е само за тинейджери подкаста ви? Защото аз съм слушал. Аз съм слушал ваши епизоди и сега, нали. Кои сте любимите от към тематики, а не от към мнения наш, примерно? Трудно ми е да кажа. Много ми хареса частта от разговора ви за Кундера. Вече не си спомням в кой епизод е било, защото аз не бях чел. Непосилната лекота на битието и я прочетох. Между другото. Да, после си спомням, че я препоръчи бях. Да, я препоръчах, не я бях чел и много ми хареса. Ние пък, много различни мисли ми дойдоха, отколкото на вас за книгата, но това е нормално и в смисъл стана ми интересно повода да ви чуя вие да говорите за тази книга. Аз взех книга, която не съм чел и я прочетох. От там нататък дали сме на едно мнение или не, това са такива субективни истории, естествено, това е изкуство. Но ето, не съм тинейджър, чух нещо, което звучеше интересно, фанах и го прочетох. Да. Което беше. Ние всъщност знаем, нали, кой е Кундера по принцип от преди това, но главно се запалихме още повече, когато осъществихме този подкаст с Светлю Желев, който е, нали, директора на Перото. И си дадохме сметка, поне аз със сигурност, че този човек, след като спомена каква му е рутината от много години насам и колко книги чете и с какъв набор от книги постоянно разполага, и въпреки всичко Кундера и конкретно Непосилната лекота на битието, що му е любима, на мен ми направи едно впечатление. Със сигурност си имах едно на уми, си казах, че трябва да го прочета, за да видя все пак подобен човек с какви причини. Книгата е страхотна и личността му е завладяваща.
Много интересно беше, че когато прочетох книгата, седнах да разцъкам какво други хора мислят за тази книга, mm-hmm. и попаднах на много поляризирани ревюта. Yeah. В българския интернет има много интересни неща. Паднах някакъв женски сайт, който тотално да, така, унищожаваше книгата и обясняваше как може така да се отклоняват. Беше толкова скучно. Има някакво... Имаше някакви морални такива неща относно тебе. Сексуалността в книгата. Има много, много интересни гледни точки. Да, да. Сега, между другото, чекнах да видя, че всъщност книгата е била в епизод с нашия албум Няма пълно щастие. Да. Интересно. Що се занимават с такива албуми, работи, както и да е. Old Boy, гледам, че сте правили ревю. Да. Убийство на Командора, Манг, Майстора и Маргарита. Много сериозни неща, между другото. Аз не ги знам всичките епизоди. Да, ние освен че си подхвърляме някакви заглавия на тия три компонента, реално, главно от момчил, нали, идва тая по-фина цетка, но има защо да бъде поставена. Се опитваме да избираме заглавия, които малко или много са повлияли и по някакъв начин са утвърдени и са стойностни по определени, нали, параметри. И не е просто някаква книга, която аз ми я прочел и ми е харесала, ами трябва да е нещо, което първо, че, нали, да е повлияло на нещо и някой, и второ, да има какво да му се коментира, защото има много албуми, примерно, за които се сещаме и двамата, които са супер и са много нишови, обаче са по-скоро такива, които трябва да почувстваш сам, и на нас много ни харесват, обаче нямаме какво да изкоментираме за тия неща, които сме чули. Да. Затова си избираме неща, които знаем, че са важни и които са неща, върху които може да си дискутираме. Много интересно с парчета изкуство, на които имаме, за които имаме много различни мнения. Тогава наистина е много интересна дискусията и представлява интерес да бъде чута. А какво е мнението за нехудожествената литература? За тази, имате ли такива ревюта, защото аз не видях такива да правите много. Да. Какво четете вие, което не е художествено? Защото очевидно е, че си фенове на художествената литература от всякъде, нали? Да. Да. Какво друго ви така, къде друга да залитате? Аз вече споменах, че обичам да чета книги за кино и за режисьори. И то идва от качеството, че то видя, че някой режисьор прави много експресивни филми, които казват много неща. Значи той е добър оратор, който може да пише. И основно такива неща, отделно, сега, това пак е художествена литература, ама поезия, нали, обичам от време на време да седна с някоя стихосбирка хубава. Имаме прекрасни български поети и от класиците, и от по-новите. Аз съм 12 клас, трябва да чета неща в крайна сметка. Да. Аз не се намирам да чета някакви много... Четам различни брънки на белетристиката, обаче нещо, което е главомно изцяло в друго нещо, не в художествената, не съм се намирал. Ако става въпрос за биография, почнах да чета на Луис Бунюел биографията, но не я довърших. Беше примерно ноември, но нещо не можах да я продължа. Някъде стигнах до средата. Иначе това, между другото, което каза за тази поредицата за режисьорите на Колибри, жалко, че я спряха, беше толкова яка поредица. Има, да. Между другото. Има ли още? Наскоро пуснаха на Майкъл Кейн книга. Браво, браво. Просто продължа. С бавни темпове и някои неща наистина са спрели тиражите, може би, защото няма търсене, но... Но аз се опитвам. От нея беше на Били Уайлдър автобиографията беше от тази поредица също. Много неща. Да. На Кончаловски има поне три книги. Да. Костурица аз изех и на Костурица също. Точно така, да. Има и Скорсезе от тази поредица ли беше? Или? Да, разговори с Скорсезе. Да. Добре, ле, мисля, че е хубаво да завъртим един разширен книга, филм, албум. Аз имам един въпрос. Имаш ли? Имам един въпрос, защото имате толкова... Подготвил ли се? И ние не сме. И ние не сме, да. Тук няма. Шон не е написан, значи не е подготовка. Имате толкова много интереси, пичове, пък също време, но сте 11-12 клас. Много ми е интересно. Аз слушам ви. Аз ако бях на вашето място, не мога да преценя какво бих продължил да правя в съживота, защото явно ми интересуват супер много неща. Медии ли са, кино ли е, литература ли е, какво искате вие да правите, освен подкаст? Нали? Защото, нали, знаем, че тук в България това не е професия подкастър. С какво ви се занимава? Тук се срещат интересите на трима човека от стаята, но мисля, и двамата искаме да следваме режисура. О, не, защо? Да, но са ни много различни. Кураж, но са ни много различни подходите за това. И ти можеш да почнеш, защото ти наистина си... Усещам те като доста по-подготвен човек, който наистина с челна стойка се гмурка в цялото това изкуство, докато аз го дам една идея по-такова, по-спокойно.
Ми, нещо, да, че предстои една година, в смисъл, че ние имаме една година разлика, обаче при мен е доста по-близо. Което е още по-иронично. Още по-плашещо, може би, да. Аз се плаша. Ами, то си личи от подкастите, че обикновено... Сега, за книгите, то е на вътрешно възприятие, вземаме книгата така, само историята и само автора, нали, което познаваме като тематики. Mm-hmm. За музиката се срещаме по средата, докато за киното по-скоро в подкаста аз съм човека, който светва огнян, за някои филми се случва да съм чел и други неща, да съм гледал и другите неща на режисьора специално в подготовката. Много допълнителни неща, да, които не можеш просто да намериш в интернет и да прочетеш с някакви... Но ви се занимава, искате да следвате режисьора и двамата. Да. Даже по-скоро ми се учи общо кино, но на режисурата мисля, че моята роля. Да, аз също бих искал да видя как каква точно част от киното би ми харесала повече, но за сега, доколкото познавам себе си, мисля, че режисурата... В момента последната програма, която е в надфис, това, което има като идея и което се случва, е, че първите две години, мисля, се целият поток сменя ролите си на различни позиции в екипите, което е доста готино, защото успяваш да видиш малко от монтаж, успяваш да видиш малко от операторство, успяваш да видиш малко от звук, успяваш да бъдеш малко продуцент, т.е. сменяш различни роли, което помага да се ориентира човек, защото вижда неща, които не е предполагал, че може би това е моето нещо, може би не е точно режисура. И интересно като подход, когато ние с Цеци учихме и сме кандидатствани, го нямаше това, тогава директно трябваше вече да си решил. Но профилирано. Но и схемата беше по-различна, търсиха се малко по-висока възраст за почти всички специалности. Така че случая не е лошо. Щом това е което сте решили, това е яко, интересно. Да, както и в НБО, там учиш 3 години общо кино и телевизия с всички останали в потока и после специализираш последната година. Да, там не познавам процес какъв е, но да, супер звучи това. Нещо такова е, да. А мислите ли, че, в смисъл, как виждате бъдещето на киното в България тогава? Предполагам, следите какво се случва с целият закон за киното, който се въведе и така нататък. Новите пари, които се гласуваха и проблемите с тях. То бъдеще кинаджи. Гадни процеси са и са показателни гадни процеси за времето, в което живеем, защото си личи как... Това е хората, които не го осъзнават, че българският пазар не може да се сравнява с американския и ние сме част от една европейска общност, нали, следваме европейски традиции, конкретно в изкуството. И европейският модел за правене на кино е по-социален, по-скоро с помощ от държавата. Точно така. Прожекции осигурени, нали, с квоти в държавни кина и така се подпомага, така че, нали, артистите, които са по-малки и не могат да изнасят предимно на Запад, нали, към англоязичния свят толкова много, колкото те внасят при нас, да има тая сигурност, нали, чисто лява идея, нали, социално подпомагане, да, за да имаш сигурност. Да, което няма нищо лошо това, че е лява идея. Да, докато американците, те наистина правят ентертеймент с филмите си и пред тях се гледа бокс офиса, поне при по-мейнстрим заглавията. Сега за Sundance и за по-инди нещата пак има, нали, някакви такива по-социални неща от това, което аз съм забелязал. Не, то има, но финансирането има особено, защото един Джим Джармуш, примерно, намира много алтернативни начини да финансира филмите си, и то предимно с пари от Европа, което е много, много интересно. Дори техните инди алтернативни режисьори, които правят по артхаус киното, търсят парици в Европа. Но това е дълга тема. Аз, между другото, преди да завъртим книга, филм, събития по линия на твоя въпрос, къде седи малото поколение 17-18 в момента от към политическия въпрос, наближават избори? Имате ли изобщо някакъв интерес в това? Следите ли какво се случва? Ще гласувате ли? Няма ли? Ами, ние и двамата сме почти... Ставаме пълнолетни почти месец след изборите, така че да. Съзнанието ви е пълнолетно, така че къде бихте гласували, ако можехте в момента? Аз дори не съм се замислил. От два мани по-скоро аз съм по-ангажирания. Да, определено. По-скоро аз ви гледам социалните подкасти, политическите. Да, имаме и такива неща. Да, аз може да не се чувствам подготвен, може би да се обременявам с това нещо, наречено политика, защото не представлява чак толкова много интерес за мене.
Но, нали, знаеш великата приказка, ако ти не се интересуваш от политика, тя ще се заинтересува от тебе рано или късно. Това нещо го гледах в епизода да. с Гайдар и Нърв. Но да, я знам, в смисъл със сигурност ще имам някакво становище и някакво мнение по въпроса. Просто като си дойде и със сигурност няма да е с много-много задълбочено, защото това не е... Това никога не ми е било при ръце. По-скоро искаш да натрупаш опит чисто житейски и информационно, за да... За да знам позиция. Реално къде седа на този така известен политически компас. Да? Това е супер. Направи тест, ще да разбереш. Ние сме направили, ние горе-долу знаем и сме близко един до друг, но да, мисля, че трябва да минат и още някакви неща, за да може... Въпрос, ако изборите бяха на... Ако твой рожден ден беше на 3 април и беше на 18 да. Време на изборите, щеше ли ходиш да гласуваш? Дори да е с зачеркната бюлетина или с не подкрепям никого? По-скоро не. Не искам да не подкрепям никого. Искам да се поинтересувам да разбера кой е най-окей да подкрепя. Така че по-скоро това с не подкрепям никого, наистина би за пред мене си би затвърдило нещо от сорта на да, той няма никакво мнение, не се интересува и някакъв непромокаем човек. По-скоро не бих отишъл. Аз знам мотивацията на хората, които отиват и зачеркват да подкрепям никой, това е много хора смятат... Всичко е гласено, всичко... Вод, да. Не, по-скоро дори едното е протестния вод, другото е някои хора си казват по-добре да отида, за да не ме напишат, че съм гласувал за някой си. Едва ли не отивайки там... Което се случва. Да, това е голямото притеснение на хората, да. Че твоя глас се бори за някой, а ти отивайки и зачерквай тая бюлетина, по някаква причина не го правят, което според мен пък е наивно, защото дали по този начин ще ти откраднат вота или по друг начин се да. Мълчи ли ти къде седиш в цялата тая палитра от цветове? На компаса. От цветове и оси, и компаси, и посоки. Поемете на северо-запад. Ами като всеки младеж, естествено, нали, това е времето на там е завял вятъра. Имам, нали, смятам се за либерален и прогресивен човек, но опитвам се да взема позитивното от едното и от другото и да си оформя някакви мои виждания, защото виждам в този много силен вятър, който е поел, и много опасни крайности, в които можем да залипнем. Крайно и либерални опасности такива. Да. Да. Абсолютна свободия за едни и за други не. Всеки да си има платформа, да се защитават правата на... дори в България, особено в България, да се защитават правата на хора, които нямат чак толкова силен процент и така се пренебрегват други, които са по-важни и други по-важни сектори. И може би в икономическо отношение съм центрист, по отношение на права на хората и на управление съм по-скоро либерал. Супер! Това е много яка позиция. Да. Ми готино, но следиш, интересуваш се и така. А да, определено, защото... Като стане време, имаш ход къде да гласуваш. Да, готино поле за мимове също, заеба. Супер! Аз не разбирам чак толкова много, но удрям рамо за мимовете, да. Виждате ли бъдеще в България за вас двамата? Имате ли планове да останете тук или не? Тук, нали, разбирате, въпросът ми не е патриотично подбуден. Тоест, ако отговорът не е съвсем окей. Не е такова, защо, братле? Нойзи, като беше на гости, като го обсъждахме това въпрос, той казва, какво значение имам, мен? Какво каза нещо такова? Кой всеки да ходи къде си иска? Света е един голям свят. Да. Аз доскоро бях твърдо уча в България, оставам в България, ползвам това, което България може да ми предостави. Бърз интернет. Доста. Най-вече. Но в последно време се замислям за варианта просто да отида да живея в така наречената по-цивилизована държава, да видя аджеба по-хубаво ли е и да взема от техния опит, но със сигурност ще се върне и ще го инвестирам тук, просто защото вече най-малкото съм си направил някакъв нетворкинг и имам известна доза контакти, които могат да ни осигурят да бъда човек, който да е иноватор в своята сфера или просто... Просто да внеса някакви неща, които ги няма в България и така се едно да се третира проблема с изостаналост.
с тая изостаналост, която я няма само в България, тя е за цяла Източна Европа. Това, което каза за контактите, е много вярно за мен. Това беше основната причина последните между 20 и нещо и 30 да реша със сигурност да остана в България. Освен чисто такива идеологически някакви разбирания в по-ранната ми възраст, които имаха, но по-рационално, по-скоро мрежата от контакти, която имах, и се оказвам прав за това. Това ми позволи да направя неща, които навънка би ми било много по-трудно, включително и този подкаст, и музикално, и в кариерата ми на режисьор. Нещата стават много по-лесно, когато те познават хората. То зависи в каква сфера си, когато става въпрос за кино и музика и като цяло изкуство, това е окей, легит гледна точка. Наистина съгласен съм с теб. Да. Но когато става въпрос пък за някои други сфери на дейност, тогава пък няма никакъв смисъл да. В смисъл, аз съм по-от хората, които биха приели много, много по-отворено някой да каже, не, заеби, бахам се от тук. Харесвам отворения пазар. Аз го приемам отворено. Аз така, моята причина каква е била, че съвпадаме. Е, хубавото, че в момента имам от аз това, на което се радваме, отворения пазар, че може да работим абсолютно с целия свят, без никакви проблеми и да си живеме където си искаме. Тук на село, в Родопите някъде, да си IT, да си маркет и световни. То вече може всичко да правиш в интерес на истината. Вече хора и кино снимат от дистанционно, което е малко странно, но все пак. Странно ми е. На къде се виждаш? Аз също със същите потици и причини, които ти сподели, може би и при мен точно те ще повлияят така, че да се закотвя тук. Не съм изключвал възможността да ходя някъде навънка, но да, за сега виждам по-скоро някаква ценност в тия изградени вече контакти, точно в тия артистичните среди. Mm-hmm. И да, но случайно, ако нещо ми пристраха и ако не си навида перспектива и имам солидна причина да напусна за някакво време, със сигурност ще е за някакво време, няма да е за постоянно. Не го казвай, защото не знаеш реално. Да, окей, добре. Ще допусна всичко възможно. И в това няма нищо лошо. Много е важно тия неща да се научим да си ги казваме. Да, страдаме всички от загуба на млади хора, които заминават. Това е ужасно. Но не трябва индивидуално да съдиме никой, който го е направил, защото това е друга резолюция. Да. аз ги съдя за други неща, но да. Това само приказки, после за делата ще Когато делата са важни. Да. Когато аз трябваше да кандидатствам и така нататък, тогава пък беше много модерно и беше много отворено това, че образованието в Англия беше много достъпно. Да. Достъпно беше от към гледна точка, че се даваха безлихвени кредити, имаше тук си върха различни университети, си представят програмите. Тогава супер много мои приятели заминаха за Англия. И мои. Между другото, повечето, които заминаха, не се върнаха. Но това, когато имаш тази възможност, аз много се замислях тогава дали не отида да уча там, защото имаш наистина пред тебе седи една възможност. И трябва да избираш. Много е лесно да отида в Англия, много е лесно да остана тук. И тогава избор е много по-равен. Но това говорим преди 10-15 години. Това говорим преди 10-15 години. А сега нямаме тази ситуация. Сега е много по-лесно да вземеш решението да останеш тук, преди да видиш след това как се случат нещата. Сега имаш два фактора. Едното е Брексит, другото е цялото нещо с короната. Да. На всичкото отгоре да отида и да ми кажат след месец, изнасяй се от общежитието в България, ще си онлайн до края. Именно, аз имам такива приятели, които са в Италия, обаче са си тук всъщност и от лаптопа, хотспота в колата, си водят часове по сторителинг. Аз така съвсем случайно се запознах с едни младежи, съвсем случайно на коме ми, не случайно ме настигнаха двама младежи на по 20 години и двамата те са двойка учили в Германия. И мацката беше последна година архитектура, а пък пича беше машиностроене. И двамата бяха супер разочаровани от това, че отиши да учат в Германия. Същевременно последната година трябва да си учат от къщи. Yeah. И всъщност дават ни големи турби пари. Да, съдат си тук в България, обаче пък нищо не научават. Как го виждате като 11-12 класници тая система, че в момента учите дистанционно, трябва да се подготвяте за някакви изпити, не знаете какво се случва, купони няма, всичкото отгоре, да, сега, без купони. Сега трябва матури трябва да имате, нали? Който търси, намира. как се случат нещата? Матури? Трябва да имаме матури сега, нали? Аз съм човека с матурите. Реално се радвам, че допреди да дойде короната, бях на становището, на което още повече съм застъпил в момента. Това, нали, в крайна сметка си остана тук. Иначе, да, в смисъл, училището в момента всички знаят, че е малко иди ми дойди. В смисъл, някакви смени на всеки две седмици,
онлайн, после пак връщане, пък дезинфекциране на стаи, пък са само два випуска и единия е първа, другия е втора смяна. Шантаво и просто би искам да видя докъде ще стигне и кога ще спре. И наистина почвам понякога да се замислям дали съм оптимист или песимист в случая, защото има моменти, в които просто не му се вижда края. Mm. А в други просто си казвам, че да, окей, мина година, още колко повече ще продължи, изобщо абсурдно е. Да, дълъг въпрос е това. Айде да завъртиме книги, филми и албуми, защото мен това ми е по-интересно. Между другото, аз си мислех, когато имах първия сигнал от тебе, дето беше писано на мучил, че ще идваме, аз си мислех да си подготвя някакви неща, обаче в крайна сметка нищо не подготвих така и сега всичко ще наприма виста. Да. Аз по-скоро ще дам някакви скорошни неща, защото големите и любимите... Чай, събитието важи ли или ние си даваме... Дай да направим албуми с вас. Книга, филми, албуми и ние ще се включим на всяко едно от нещата. Също. Аз албуми, аз не мога да се включим. Защото аз имам и събитие. ти имаш четири. Ево. Да. Ево. Книга. Добре. Добре, само за книга ще дам любимата ми книга, защото да. Огнян не е дал зелена светлина, че скоро ще прочете за подкаста. Тя се казва Алекси Зорбас на Никос Казанзакис и е най-добрата self-help motivational ето книга. Ето го, избухна. Взривен. Фил е взривен. Безчувственият човек реагира. Това е голямо. В този подкаст да имаш там робота да се включи. Да. Това може би идва от залитанията му в японската култура и в будистките. Виж обаче как добре ни познават гостите ни обаче. Това да, е много яко. Представяш всеки път, в който си говорихме с Фил да режеме. Ти нямаше да знаеш кой е този човек. Това е една легенда, един мит. Аз си искам третата камера да стане факт. Филкам. Филкам. Ще има скоро. Google. Само за Patreon. Едно GoPro супер близо, за да я разтегне. С каска и такова. С каска, много силно. Често се движиш и обърка. Да, това е яко. Какво ти хареса в тази книга? Ами, аз на първо място да подходя с големи очаквания и те да се потвърдят, беше от това, че мисля, че е любимата книга на майка ми и любимия автор. И това е горе-долу нея, като е чела на моите години и е оформила като менталитет. И все едно това е семейната ценност, която е за точно забавното живеене. И насладата от живота. Да. Шаудаут Светлю Желев, между другото, може да го поканите, той има доста неща да каже. Между другото, може да ни съдействате, защото нямаме пряка връзка с него, ние списъка с гости. Аз не го познавам. Да, могат да ни ударят едно рано за това. Да, определено. И хареса ми, че представя различна перспектива и е някакъв вид протест против модерното време, а тази книга е писана преди 100 години и тя е от гледната точка на интелектуалец, който нали, Алекси Зорбас е гръцкия еквивалент на Байганио все едно. Но разликата е, че Никос Казанзакис си е приятел с собствения герой. Тоест, той вижда от неговата гледна точка и напълно я приема. А не като при нас веднага да започнем да се делим. Ти си този, аз съм онзи. Ти си Ганя. Да, Ганя оби своя създателя си, да. Да. Но там е различна обстановката, в която се вижда. Не е цивилизована Европа, а е на остров Крит, нали, родината на Зорбас, където писателят отива да изкарва пари, просто защото вижда, че само писане не става. Да. В момента, да. Поздрави. Поздрави. Да. Това като в училище. Ние даже в клипа на Светла ми звъннаха същите хора да им купа вафла, като отивам към тях. Те ме търсят. Имаш приятели, които извънят винаги, когато те снимат. Да, между другото и в... ако сте слушали... приятели. Обаче ти дигаш телефон и носиш вафла, нали? Дигаш телефон и носиш вафлата след това. Да. Аз имам приятели, които извънят, а дюнерите не ми носят, така че... Айде, не ми дигат телефон. Много добре помисли, какви приятели си подправ. Направо ужасна работа. Тази моя съвест, ако ви я дам да я поносите, ще пропаднете надолу с нея. Толкова грях носи в тази душа. Както и да е. А ако сте слушали всичките епизоди на Факт подкаст, ще видите доста кемеоца от мои приятели, които завърнат по някаква причина. Нали?
повечето пъти просто след записа да се видим. И не го махате, това си го оставят. Това си го оставяме. Следното го отрязах, защото беше в ефир сме, в момент си в подкаста. Добре, ай, чао. Да, Сашка малко се спече и не можа да... Да, но да. Кроми си го оставих даже, писах фит Кроми. Да, защото говорихме тъкмо за книга, която той също беше чел за Майстора и Маргарита и сподели мнение, че котенцето от Майстора и Маргарита е сладко и го оставихме. Котенцето е сладко? От придворите на Ада. Котарака не е сладък, изобщо ужасен. Очарователен по един много странен начин. Да. Бегемот. Само защото е на два крака, затова е очарователен. Не зависи какви филми с котки е гледал. Добре, за Алекси Зорбас за финал някакво, едно изречение, с което някой никога не е чул за тая велика книга. Урок, философия, преподаване на нещо, което не трябва да се преподава, трябва да се усеща. Нещо просто, нещо, което ти идва от душата и е есенцията на този южняшкия мироглед, който не е твърде рационален, интелектуален, всичко да бъде систематизирано, а по-скоро да се движи по течението. Нещо, което го виждам и във филмите на Феллини и затова толкова харесвам като режисьор. Добре, към твоята книга само бързо залепям Последното изкушение на Христос, пак на... нашия приятел Казанзакис. Интересна. И гениалната адаптация на Скорсезе. Филмова. Също да. Да, също и не. За най-накрая, за трето. И така, ти си. Няма да минаваме с албуми. Не, ще ги завъртиме. Okay. И ние ще влеземе с книгите и с филмите с албумите. Окей, аз ще кажа моята също завинаги фаворитна книга. Той си подали неговата, още не сме обсъждали. Аз между другото и дадох шанс, но някакси не беше правилният момент за мен, така че я пробвам след определено време и евентуално ще влезе в подкаст, защото знам, че си заслужава. Да. За моята имаме подкаст и това е директна препратка да ходите да чуете, ако искате. Линка отдолу. Да. Имаме... Не, това ще го кажа най-накъде. Любимата ми... Overthinking, no overthinking. Да. Давай като Зорбас, по течението. Деспасито, да. По-лекшо. Днес един много близък до мен човек ми каза, че мечтае да озвучи анимация, в която да се появи като едно малко момченце характер, който да каже chill out man и да излезе от кадър. Това е хубава мечта. Да, както и да е. Да. Тя е Убийството на командора на Харуки Мураками. Последната му издадена през 2017 и аз съм учел, това ми е в топ 2 със сигурност, евентуално 3 автори и съм учел близо 10 книги. Mm-hmm. И нали, има някои, които не са чак толкова ударни, но тази със сигурност му е... той не мисля, че чувства като магнум опус, но аз я виждам като най-отгоре седяща на всички негови личностни библиографични класации. Аз съм чел само трилогията, Еноки 84-та, да, трилогия изчетох цялата. Аз не съм я зафащал, баща ми е чел абсолютно всичко. Доста е як. Да. Доста е як. Аз съм учел още 6 неща със сигурност, но тя ми направи най-много впечатление тази. Най-дълга е между другото от всичките, но контрарно на някакви очаквания, буквално се чете супер лесно. Той самия в подготовката за епизода, третия епизод. Нали, защото повечето пъти някой от двамата чете книгата в рамките на тия 2 седмици между епизодите. А четем и по няколко по принцип. Да, отскоро. Да. И бях, леле, сега тук много ще се изложа, няма да съм чел книгата, ще трябва да забавим епизода. Както той прави с филмите понякога в последния момент ги гледа. Скандално беше последния момент. Това поне е по-лесно да изгледаш филм в последния момент, колкото прочетеш книга в последния момент. Да. Да. И буквално за 11 дена, 750 страници, много приятно, даже и музика не трябваше да си пускам. Тя е доста описателна. Тя е доста описателна и обхваща доста нематериални и такива абстрактни светове, освен нормалния, който е описан супер. И просто не искам да казвам нищо за тази книга, всеки да подходи както иска, просто казвам, че с 4 ръце я препоръчвам и че си заслужава абсолютно. И мисля, че всеки може да си намери някакво нещо в него, защото е доста широко обхватно, не е за нещо строго и се надявам всеки да се задоволи с интерпретацията. Мураками е супер човек, каквото и да хване от него няма да сбърка, ако му е първа среща с него, почти няма книга, която да те откаже от него, според мен. Аз последно четох Преследване на дива овца и не бях чак толкова впечатлен, но все пак ми харесаха нещата и видях, защото нали първо съм чел някакви последни негови неща и после чета първите му, защото тя мисля от първите му три, една, така да се каже, неписана трилогия, която не е много вързана, трилогията на Плъха.
И видях просто прогреса и градацията. Видях от как в преследване на дива овца има някакви неща в писането си, които още не ги е разгърнал в абсолютния им потенциал и как после в убийство на командора всички неща са доста по-пипани. Много може да се каже за работната му етика на него и за начина, по който създава книгите си. Съм си интересувал чак толкова много, можеш ли да споделиш по-дължи? Той е маняк, той, всъщност на него тичането променя живота му на Мураками. Не знам дали си чел за това. Има една книга, която се казва Тичи, да, Тичи, Тичи. Това не е случайно изобщо. Да. И това... за какво мисля, когато мисля за бягане? Подарихме се страни, да, бай, ето, да. Това цялото нещо е... Ще ти подариш с овцете, брат. Знаеш. Да, шатаут за Рада. Да. Много як наш приятел. И наскоро излезе епизода в едно друго наше нещо. Пак едно, с числа. Нещо. Пак с числа. В 180 градуса има гостуване с нея. Може да го видите в YouTube, където си говорим за така устойчивия начин на живот. Основната голяма тема на всичко, което се страти прави. Но тичането, да. Цялата му работна етика стъпва върху това, че този човек тича и пише определени часове и по този начин балансира живота си. И всичко е разграфено, и всичко е структурирано при него, и всичко е работа и бягане. Много е особено. Както при Хемингуей, пиене и писане. Да. Има го японският дзен, но има и западните референции, които го правят толкова масово. Аз имам, да, много западни имам преход с бягането към моите неща. За книгата ли? Да, защото аз последния месец бутам, защото аз обикновено не знам дали от този подкаст е разбрай, но обикновено бутам по няколко книги едновременно, зависи от настроението. Ние също последно. Да, от един месец се опитвам да избутам Георг Господинов Времеубежище. Тя е бавна книга. Но е бавно, там такова бавно. Имаме епизод за нея. Супер. За баланс. Супер книга. За баланс друг български автор, Асен Христофоров, си бутам нещата му за рила там, за серенчетата там, които са много интересни, както и де. Иво Иванов също бутам като в аудио вариант, но... Прочетох му отвъд играта наскоро. Аз сега още кривата на щастието не бяха чел, слушаме в момента, но единствен момент, който ми остава в момента време за четене, което е слушане, е като тичам. И затова в момента не избирам литература, която е насочена в тази посока. И в момента така съм заслушал биографията, не е точно биографията, но книгата на може би най-добрия утрамаратонец в световен мащаб, Килиан Йорнет се казва, който е много интересен. Той е най-добрият, смисъл, където се яви на състезание и разцепва всички. Самия Иво беше писал за него в книгите си, със сигурност. Да, обаче много интересно приема, че той половината година е утрамаратонец, другата половина е ски, ски занимава човек, yeah. И в същото време е много добър в нещата, прави експедиция на Еверест и така нататък. Но просто ми е интересно при неговите приключения, пътуванията, Еверест, Above Cloud се казва неговата книга. И може би, защото идва лято и съм настроен така за пътешествие, може би ми идва много добре така с тичането, с пътешествията, и много добре ми идва тази книга като, о, яко, като момент за дълги бягания. Супер. Яко. Аз не знам как да направя преход към книгата, която чета в момента, защото е адски странна, но ми я даде и много голям известен български кино дец, който няма да спомена в момента умишлено. Става дума за последния преведен на български роман на Фокнер, който се казва Докато лежах и умирах. И една пократителна история за едно семейство 20-те години, което отива да погребва майката, която е починала наскоро, Мисисипи. Ужасяваща бедност и мизерия, и най-впечатляващото в тази книга е фрагментарния разказ. Защото Фокнер разказва различни части от пътуването на това семейство към лобното място на майката през очите на всеки един. Но е повече от това, просто да е субективно, защото някой от персонажите, един конкретно от персонажите, който е леко луд, разказва почти от божествена гледна точка историята. И на всичкото отгоре има малко и мърдане напред-назад във времето, ама примерно с часове. И те бъгва леко. Това не е книга, която можеш да четеш на заспиване. Да. Трябва да си много внимателен. Тя е тънка, тя е почти да като новела. И да си настроиш таймлайна, да си вържеш нещата. В началото е много странно. Нелинеарен разказ. Да, и едновременно нелинеарен, мога да го кажа. Нелинеен и едновременно с това има и той прави малка революция с този тип писане и нали отива малко към линията на Джойс и други автори, които пишат флоу на един път всичко, защото тази книга е написана за 3 седмици, всяка вечер нищо не е редактирано. Така пише Фокнер. Всичко му е стрима в тот, нали? Как
как е на български това? Сега вече виждам и поток на мисълта. Потока на мисълта, точно така. Супер яка е, много интересна, много е постмодернистична като подход, точно защото не е само субективните гледни точки, а е леко, постоянно има една и такива включвания и на автора през тях. Препоръчвам вие. Много доста господиновски похват, който самия той е повлиян. Да, само дето от 30-те. Да. Между да, другото, години. Можеш да направиш преход, защото аз като казах за западните референции на Мураками, се сетих за точно една част от филма Burning на Ли Чанг Донг, който да. Е супер. Да. Той е по разказ на Мураками. От сборник Изчезването на слона, разказа се казва Горящите хамбари. Аз съм учел и е супер. И там има едни такива моменти, като точно Богаташа беше питал главния герой, добре, ти си писател, сега какво примерно много обичаш да четеш? И той казва Фокнер. Е така от никъде и бях, това е толкова Мураками. Да, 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 защото Фокнер променя играта реално. Аз много късно почвам да си давам сметка за това колко много е променил писането Фокнер. И е впечатляващо наистина да се сблъскаш с този тип поток на мисълта. Говорихме с Калин Терзийски много за това, защото т.е. повлиян е много от този тип писане и се опитва да работи като така. Като каза повлияна... Имаме филм вече, имаме Burning. Слушайте сега. Аз на Ли Чанг Донг му харесвам. Окей, добре. Слушайте сега, вие как сте повлияли на мене. Никой в този подкаст любимия... никога не е казал за стоите. Слушайте сега. Това никой никога не го е казал. Аз съм първи. Той е младежа, той е факт. Да, факт системата. Вие сте причината аз да си гледам любимия филм. При поканата на Ради Стоянов той препоръча On Body and Soul и на мен в момента ми е любимия филм. Да, Ради, поздрав за Ради, аз съм почти всеки ден с него в момента по работа. Той е един тънък ценител на тънкото високо изкуство. Тънко високо изкуство, виж как е. Изкуство на кокили. Да. Shoutout отново втори епизод на Fact Podcast, където говорим заедно с Кундера и с твой албум за... този филм. Да. Как сте сложили моят албум до Кундера, това просто ме изумява. Сериозно. И нали те ще трябва да влезе там? Пълнеще. Трябва да има нещо, това е било актуално. Нещо тежко. Ние казахме, че имаме фина цетка за подбора на всичко, така че... Да, да. А филма кой е бил в този епизод? Защото аз съм слушал само фрагмента за Кундера. On Body and Soul, да. Той е в този епизод. Кундера, On Body and Soul и твой албум. Източно европейска тема. Сигурно съм го видял в заглавието, що не си спомням. Имаме и азиатски, не знам дали споменахме, всъщност епизода, в който е убийството на командора на Мураками, говорихме за дебютния албум на... Лапнах микрофон. Дезинфекциране. Да. Не, този не е всъщност, извиняй. Край. Отида. Да. Две седмици в нас. Направихме третия епизод азиатски, освен с книгата на Мураками, с албума на Рина Салаяма, дебютния албум, който се казва Салаяма, нали, на фамилията й. И Old Boy. Да се опитваме, освен да има смисъл да включваме дадените компоненти и да се връзват много добре. Много добър пример е, примерно, епизода с Underground, да. Където всъщност вързахме Времеубежище с Underground и Dark Side of the Moon и беше доста добре нагласено. Интересно, и ако чуете, да. ще видите наистина как се вплитат всички неща. Но аз много се надявам да се закачат хора по вашия подкаст, защото едно от нещата, които нашите хора, които ни слушат, обичат много е рубриката книга, филм, събитие. Mm-hmm. И по една или друга причина ние, колкото и да ни е дълъг формата, остава примерно половин час с тази рубрика или нещо такова в най-добрия случай. Mm-hmm. А при вас целият подкаст е на този принцип. На две трети. Да, и това е много, много яко. Има и албум. Нали? Ами нишово е отчасти и това може би е единственото нещо, което ни спира от някакво съдържание, което е много лесно за поемане. Да. Да, но пък от друга страна, епизодите може да не са всяка седмица, но всеки епизод е 3 епизода и имам приятели, които слушат само частта с литературата, само с киното. Всеки си подбира нещо. Всеки от който се интересува и ние сме сложили таймстемпове в описанието. Примерно в този епизод аз слушах само за Кундера тогава, защото си казах, няма за моят албум да слушам, не обичам да слушам някакви други мисли за албума ми. Някакъв друг момент ще го чуя и така и него. Да, аз съм го чувал от епизод на Момчил, да. С друг твой колега. Така ли? Ми може, не знам. Не, аз бях решил да го чуя, просто забравих последствие. Да, чуя. Разсея се. On Body and Soul също не исках да слушам, защото много приятели, с които сме си говорили за този филм и сме го обсъждали, но за Кундера ми стана интересно. Да се върнем към филма, нали? На филм сме, да. Филм сме, да. Да.
Ти каза един много хубав корейски филм. Обаче това не е твоето предложение в крайна сметка. Да, по-хубавия филм на Ли Чанг Донг е Poetry, който е... Не съм го гледал. Окей, него ще го препоръчам. Той е пак... Даже мога да кажа, че има много общо с Алексис Орбас, защото е за... Той път е една баба, която по някакво стечение на обстоятелствата се грижи за внучето си. Майката е някъде си, бащата е изчезнала още при раждането. И внучето е някакъв такъв проблемен и случило му се беше някаква неприятност. А бабата междувременно заболява много рано от Алцхаймер. Нали, някакъв много такъв ранен стадий. И казва, окей, значи трябва повече почивка, повече и упражнения да правя, нещо да ми занимава ума, докато съм пенсионерка. И се записва на клуб за поезия в местното читалище. И там са само възрастни. И такова, учителен е такъв много приятен и той на дърти години ги учи как да мислят абстрактно и как да опишат просто една ябълка. Има много яка една сцена, където бабата просто седи с ябълката в кухнята и се опитва да му измисли някакви епитети, обаче понеже е с ранен Алцхаймер, почва да й се губят речниковия запас. Да. И междувременно влитат всичките младежи и са... И да, много красив филм, много... Не мога да кажа, че е тъжен, защото в края на краищата бабата, когато нали, прозира то начин на мислене на 70 и кусур години, тя открива, че винаги има надежда и винаги красотата е в малките работи. Нали, колкото и да е клиширано, ти го разказва по много интересен и така ненатрапчев начин, по който само корейците могат. Да, определено. Може да погадиш гущер, брат. Това е втория. Аз вече го направих, да, и се опитах да най-дея по-инкогнито, за да не секвам. Не, то си имаше сюжет там, то видях, разигра се нещо. Да, това е втория човек, който опитомява гущера. Един, който го е върнал по-насам. Да. А тук всички са приятели, смисъл прасета, маймуни и гущери. Не, там това е само бизнес, там са трекли бизнес. Там няма... Аз мисля, че това е някакво закодирано послание във вашия подкаст. Е, там има. То е закодирано. Ето ги двете. Аз докато говоря за либералите, колко са гадни и ами свръхтолерантни, да, вие тук... И аз целувам гущера с маймуната. С кинопохватите визуално. Всъщност това е една трудова работническа маймуна, копач, на която изгубихме лопатата, счупихме я по-скоро. А това е нашия капиталистически свинчо Деян, че сме го кръстили. А това е рептилската сила, естествено, която командва света, което трябва да е ясно на всички. Да. Ние коментирахме в един епизод след нова година, първи епизод след нова година, фермата на животните на Оруел, за което веднага се сетиш, щом видях прасето на Наполеон. И е, да, супер. Деянчо. Прасето да. Е Деянчо. Да, да, но прасето приятно Наполеон, ми. Да. Същия, да, приятно ми. Да. Добре, супер филм. Още сме на филм. Супер филм, ще ти си. Филм ли? Да. Аз казах, онбадия се обаче кажа още един. А, да, верно. Останаме, ние ще почнахме да се... Okay, добре, предам ли топката, има ли време? Имаме време. Време да кажеш дали има време. Той не знае къде се намира, ти филм питаш точно. Той човек е заспал 6 пъти, ти го питаш. Не, само да видя режисьора, защото той е анимиран аниме филм, цяло. Е, сега ще се събуди. И... Казва се Angel's Egg и е от 85-та година. Децата им Диго сте впечатлени. God damn, от peace, man. Маморо Оши. Оши се пише с двеита. И е много, много странен филм. Аз не мога да го опиша. Много е абстрактен и има, може би, 4 изречения диалог в целия филм. Преобладателни картините и самия арт стайл е... За мен е впечатляващ, защото просто се кефа на точно тия старите аниме естетики. Да. И е доста абстрактен. Мисъл, вече се проверява. И супер свободен за интерпретация. Аз съм си го сложил в Letterboxd приложението, което ползваме с момчил за... Да? Това е на Ghost in the Shell. Точно проверих. Ghost in the Shell режисира. Така ли бе? Да. Значи я ще го гледам. Какво ще да кажа? Той е кратичък. 70 да, минути. Да. Няма нужда да ни мачкате деца, Индиго. Ние можем също да гледаме дълги неща. Вече почнахте да ритате трупа. Аз малко ще губих мисъл, да. Какво ще ви кажа? Не знам. Карай. Да. Супер препоръка вече. Смисъл, това е много яко. И... Слушам си го. Да, какво ще я кажа за Letterboxd, че може особено, да ни... Особено с това, което каза, че от режисьора на... От да. Автора на Ghost in the Shell, това ще закачи много хора, които не са го гледали.
Аз съм си го въвел като топ 3 любими филма в приложението Letterboxd, което ползваме за въвеждане на филми и за оценяване, ревюта, всяки такива неща. Имаме линкове в Fact Podcast и към Goodreads, което е за книгите, където може да следите в реално време, ние си отбелязваме докъде сме стигнали. И за, и за киното. А в Spotify може да ни последвате и на двамата ни открита активността. И ако влезете в десктоп версия, може да видите по всяко едно време какво слушаме. Зимей, пример, записвай някъде. Ние тук, аз съм, сега съм седнал да пиша книга, филм, събития. Фил пише. Какво пише той за себе си го прави? Да, да, да. Добре, Фил, казах му чата, всички там неща, лето не ги разбирам, той ги записа. Да, аз даже толкова съм впечатлен, че аз даже няма да се включи с филм. Няма да се включи с филм. Ами аз не съм гледал нищо последно време. Ти си в бранша. Какво да гледам? Какво да препоръчам? Аз нищо не съм гледал. То в момента няма бранш. Той се продаде, той работи за пари. Аз работя за пари. Окей. Добре, ще направя. Не, аз наистина не съм гледал нищо последните седмици, ново не съм гледал. Дори Netflix не съм гледал. Аз ще дам две бързи документалки. Тук. Много работа, брат, ще видиш. Не се идва и към тебе. Два бързи Netflix-а давам. Едното е Tiger King, който гледам в момента и ме разцепа. Човек е смулета. И е велико, велико нещо, да. Бизнес отпред, партия отзад. Tiger King. Аз доста съм обмислял като скъса косата на какво да направя и една от опциите е мулет. Tiger King, гугълнете го. Ще го видите. Който не го е гледал. Кой? Тилвон, комедиант, много красив мулет. Е в момента на новото поколение най-известния мулет. Да. На 90-те в България целият ни национален отбор е най-известният мулет, като се замислиш. А имаше, не беше Дънди Крокодила, имаше един, пак беше в тая линия от тия филмите приключенските. Това си беше класика някаква от преди. Обаче всъщност, че този целият подкаст е някакъв брутален хаос. Tiger King, казвам, и Wild Wild Country, също още един документален жесток сериал на Netflix. Едното е за едни хора, които воюват кой ще гледа тигри, а другото е за Ошо и неговия култ, който решава да избие едно село. Ма това сериозно дълга поредица, това ти доста 6, време го гледаш. Tiger King го гледам бавно, не, защото... Не за Tiger King, за Ошо. 6 по 1 час. Добре, 6 по 1 час, окей, са, не мога да биндж-вочвам вече. I'm getting older, son. Не мога вече. Аз също не мога. Аз съм почнал едно аниме, казва се Erased от 2016. Хората, не знам дали записват, обаче е готино, защото мога си върна след това. Сеща да бяхме в телевизия, си пърчат някакви заглавите с какво. What the fuck? Ами затова... Затова Goodreads, Letterboxd. Да. Ние тия неща, които ние не ги ползваме. Всичко в реално време може да се следи. В Letterboxd има diary и си отбелязваме в кой ден какво сме гледали. Нали, заедно с прилежащите им оценки. В Goodreads буквално до страници може да видите нашите апдейти и прогреса ни. В Spotify просто може да ни видите активността и какво слушаме по всяко едно време. Децата Индиго са киборги. В смисъл, това е истина. Да. Аз даже имам интересна история с Spotify. Кажи. Значи, като вече бях установен инфлуенсър в музикално-критическите среди. Добре. Така наречен. Значи, враг номер едно на underground рапа. Бях на един лагер, на една стипендиантска среща. В Трявна, това става 2019-та лято. И естествено, вечерта те сме само пубери ученици. Какво става? Купон в 219-та стая беше. Но съответно. Бихте ли патронща водка? Не казвай. Няма да казвам, че, защото има възможност шефа да го гледа. Да. Съответно, върви купона и... Абе, брат, дай да ти взема телефона, един приятел, нали? И му се е дослушал Милко Калайджиев. И пуска от моя телефон на колонката Милко Калайджиев. От Spotify. Да. И такова на момента някой ми писа на ЦХЗ на акаунта в Instagram. Ме е снимал, че съм слушал въпросната песен на Милко Калайджиев и вика, абе, ревю на Милко кога? Смисъл, толкова не мога да се отървеш. Толкова е странно, защото нещо, дори това, което се следят. Точно това, което си пускаш, то се вижда и вече някой има мнение за това, което ти слушаш, което дори не си го пуснал ти. Да. Шит, мен. Дай един албум. При мен би било още по-скандално, ако следят между 2 и 3 часа, когато и да било, които и да е дни, да видят какво тече от Spotify, защото аз също пускам от колонки на купония. Тръгваш ли си? Да, чао. Чао. Заговорихме за музика. Да, ние така правиме. Дайте за албум да си поговорим, докато го няма Чичо Вицецо. Албум? Един. Ти препоръчи този, който трябва да бъде препоръчен. Трите букви. Не, аз ще... Better, шегувам се. Близо. Те албумите, дето... Има едната буква от цели. Да.
те албумите, дето бих ги препоръчал веднага, те са в подкаста, така че добре, е хубаво да слушате епизодите. Да, да. Ще препоръчам нещо скорошно, което даже си го купих на винил. И то по-скоро съм го слушал един или два пъти, обаче като си го купих на винил, успях да го оценя още повече. За мен е много важна тая аналогова връзка с любимата музика, която притежавам в ръцете. Аз също започнах да колекционирам, но с по-бавни темпове, но той за разлика от мен има и грамофон и голяма колекция, която му е наследство и е склонен доста повече, по-голям процент от парите се да ги дава за това и е супер. Готино е това, абсолютно. Аз още пъпля в тази посока, нямам грамофон, нямам хубави мониторни колони, но много се кефа, когато записваме в тях да си пуснем нещо. Яко е, не знам къде е пак границата между носталгична хипстерия и самата музика, защото аз израснах с грамофон вкъщи в семейството ми, сега очевидно с Сани имаме грамофони и прочи вкъщи, но да ти кажа, дали ще си го пуснем да слушаме от Spotify, от YouTube или нещо, което имаме на някакъв друг носител или хубаво качество, или винил, няма чак такова значение да ти кажа, ми е много. Не мога да усети тая носталгия, толкова нямам това хипстърско да, нещо okay. в мен. Кефа се на винили, оценявам ги като видя готин винил, го разглеждам такова, ще си го пуснах, харесвам дизайните и всичко това. Окей, но не знам, не мога да се... Не мога да кажа задължително, ако имам любимия ми албум, трябва да го имам на винил. Нали, това не ми е... Поне при мен е така. Интересно е, че при вас 10 години назад го има това нещо и е готино. Ами, то точно защото нали, ние с Ани, когато я поканих в моят подкаст, си говорихме точно за винилите и тя вика, за нас концепцията дигитално и аналогово беше тотално неразбираема. Да. Аз викам, еми той за нашите съученици е нещо такова, само че от различни гледни точки. Mm-hmm. За нас аналогово нещо да се случва наживо, механично, да пада иглата е някаква абстрактна концепция, която не много хора са виждали с очите си да, на тия години. И затова ви привлича. Да. Mm-hmm. Да. И за мен е точно начин да оценя и да подкрепя артист, който харесвам, наистина. Гости ли имаме или по телефона говори? По телефона говори. Добре, ще има гости после. Гости не ми знаят моят телефон конкретния гост. Това се изненадах, да. Чуваш ли контактите друг, да. Да. Сложно е. Добре. Имаме нужда от по-голям екип, като цяло вече нещата излизат. Тръщите ли си работа? Без пари. Опит е важен случай. Тъмън ще се науча да ни звучат по-добре подкастите. Да. Въпрос на пари не е, въпрос на знание. Обикновено техниката е така. Е много ефтино, да. Да. Принципно, да. Албума с трите букви. Не е албума с трите букви. Последно си купих на Дейвид Боуи последния албум, Black Star. Супер албум. По принцип сега се опитвам да прослушам Дейвид Боуи. Все още не съм задълбал и е малко тъпно дали да почвам от края. Обаче наистина е албум, който показва каква сила има изкуството, защото нали, много често като се говори за албум, ако слушате, ще чуете, че задължително, че е бил пуснат два дена преди смъртта на Боуи, да. Че целият албум разглежда тая тематика, че смъртта му съвпада с рождения му ден, че той е крил една година и половина, че е бил болен да. От рак. И наистина е някаква форма на артистично изразяване, което наблюдавам все по рядко в албумите, които излизат всеки ден. И това наистина е едно парче изкуство, което едно на ръка, че звучи уникално само по себе си, като композиции, като вмъкнати референции, като начин на композиране на всички тия влияния и моменти. Включително дори To Pimp a Butterfly на Kendrick Lamar и Dead Grips са посочени като основни влияния. Те не може да ги забележиш веднага. Да. Нали, ако беше някой по-така наук, ако не беше Дейвид Боуи, щяха да са доста по-откроени тези неща. Да, така е. И това е за мен един от най-върховните начини да изпратиш такъв човек. И когато се празнува годишнията от този албум, да си говори на всичкото отгоре и за рождения му ден, а не за смъртта му. Бало е голям. Когато бях на 16 успяхме да вържеме стария Respron семейен към първия ми компютър тогава. Винили на Бауи се използваха за семпли, които с един кабел, който бяхме присъдили, монокабел, който бяхме направили да влиза в компютъра на стерео, бяхме запоили. Да. Направи си сам. Хип-хоп, брато. Няма... Знаеш как е в подземието. Да, правил съм скречове даже с Бауи на Арес Промче, което е доста забавно. Бауи е огромен. Цялата му кариера е заявление и винаги в противната посока на това, което човек очаква да бъде той. Точно
Таман да го вкараш в някаква скола и така, не, не съм това. Фуп, на другаде. Между другото си изчистих от кокаина, ето ви нова концепция. Да, да, да. А, като каза, точно този негов период, може да очаквате 11 епизод на Факт подкаст. Ще е с... На 4 април, бейби. Да, 4 април. Okay. Вие сте големи професионалисти, обаче, да право толкова тънко. Ние между другото не си много ги нагласиме. Колко неща пласираха момчетата тънко. Ей, за телевизия. Браша сме и знаем как. Както каза някой път, децата Индиго, брат, те знаят всичко, те вече знаят маркетинга. Децата Индиго вече са гледали този епизод преди да се случи. Те са тук да ни разкажат своето гостуване. Майнблоун. Всеки път, когато кажете децата Индиго, се сещам за една песен на така любимите на много хора, Мърда Бойс. В припева е Мърда Бойс, децата Индиго, филми като на кино и всякакви огнени лирики. Да, да. Филми. В коя година се случваше инцидента в клуба? А, 2003-та. А, чай, какво? В клуб Индиго? 2003-та там, или... Да, еми ние сме 0-3 набор. Мисля, че 2003-та беше. Да. Дано не бъркаме, че би било глупаво, леко се колеба, но мисля, че беше 2003-та, да. Е, ти кажа, че на 16-16, точно тогава. Фил се събуди, сега ще провери. Важно е, важно. Важно е, да, добро утро. Какво ще яхме да кажем? Албум? Ами, аз ще кажа... Amun Shaped Pool на Radiohead. Nice. Защото той албум... 2001, значи правилно се усъмнихме. Okay. Точно така, да. Непланувани дори. Да. Да си получи шигата. Последно време съм обърнал повече внимание и особено една от последните песни, мисля, даже беше последната в албума, True Love Waits, ми е много при сърце. И то не защото се отнасям напълно, защото просто... цялата атмосфера, в която ме вкарва, е просто приказна и много такава атмосферична, чувствена и същевременно картинна. Но повече на чувства ми, че се основава цялото звучение на албума. Mm-hmm. Той го има на винил. Аз те бутах стотици месеци наред да си го пуснеш целия. Не, аз съм си го пускал просто наистина тайминга съм го нацелил, в който нали, да мога да го възприема както подобава. Съм си го нацелил правилно и в момента влиза много добре. Иначе имам много любими албуми. В момента по-скоро говорим за моментни, защото олд-таймовете и се менят, защото постоянно поемаме нови неща. Да, това е готино. Цеси, ти ще се включиш ли в... Ми се включа. Що па не се включа? Аз ще кажа... Ти се обадиха по телефона да ти препоръчат албум. Да, да ми препоръчат албум. Не, ще кажа нещо, което... Помощ с приятел Жокера. Което ми е актуално и това е... F5 на Five Finger Death Punch на последния албум, който между другото... Слушал съм ги точно в периода ми с 3 Days Grace. Между другото, аз имам цялостен анализ към творчеството им, но конкретно този албум не ми харесва, много е поп и за мен, но не е метал въобще. Но това, което оценявам в тяхното творчество, е, че точно са много продуктивни. Те направиха толкова много албуми за толкова кратко време, че просто успяха да са харесват много хора с някои от нещата си, защото те правят много различни. Правят хем хардкор, хем много попи, хем балади дори правят. И сега може би това е някакъв опит да влезе супер в мейнстрима с този последния албум, което мен не ми харесва. Смисля, че са били в мейнстрима и преди това. Смисъл, когато съм ги слушал, да, не със сигурност не са били непознати на много хора. Ами все по-популярни стават. Да, да, окей. Okay. Експоненциално е цялото нещо, но като цяло трябва човек, който си казва, нали, тия хора, тия са много. Много мейнстрим, много попи и да се върнат малко към стари албуми, да видят, че всъщност откъде ми в бекграунд, как те са много добри музиканти и много сериозни метали могат да правят много качествена тежка музика. Като каза в ФДП и буквално първата песен, която ми се пусна в главата автоматично е Wash It All Away. Не знам по каква причина, не съм сигурен дали има от най-известен. Но ще не е от известните, но да. Да, се сетих. Да. Аз се чудя какво да ви споделя като албум, а по-скоро ако мисля какво да ви препоръчам на вас, защото сте ни гости в момента, нещо, което много слушам тези дни е първият албум на Дзукиро, който се казва Blues и е много як албум. Това е 87-ма година. Дзукиро, да, тогава е да, абсолютно. Дзукиро е блусар до мозъка на костите си и е така леко пренебрегван според мен от много хора заради мейнстрим. Съм сигурен. Ако го видя написано и ако го видя като човек, може да сето на в момента. Веднага ще сетиш, ако го видиш. Да, ако го видиш, той е с една шапка, голяма брада, една от най-известните му... Рядка брада, така. Рядка брада, една от най-известните му песни е Сенсу на Дона, която е... Това е една балада. Сенсу на Дона. Трябва да знаеш. По народност? Италианец. Може би най-големи италиански изпълнител. Захарче.
Захар Чедзукиро, да. Захарко. Само okay. Захар Четра, да. Да. Цукиро е огромен, не знам доколко сте влизали там, но изобщо. Това е един европейски бусар, който успява така да изиграе играта с годините, че да има 10 или колко албума, да застане на златната среда между блуз, рок и поп, нещо като кариерата на Sting в общи линии, да смеси много стилове и да продължи да бъде един от най-уважаваните хора. Има няколко грамита, изобщо уникален. Почнете от първия албум, според мен ще ви изкефи. Малко след албума Blues, този италянец прави колабо с Miles Davis. Да ви кажа. А ти какво последно бус си слушал? Защото аз слушах един северноафрикански бус последно. Жанра се казва Тишумарен и е много, много, много интересно, защото текстовете са преобладаващо на някакви африкански такива племенни. И е, вижда се африканското влияние, но се вижда и чува се и буса. Ти какво си слушал последно време в тази посока? Много любим албум в тази посока. Тя е по-скоро джаз-рок. Той е джаз с много приятна китарка, Midnight Blue, който си го пускам точно на полунощ, като ми е синьо. Така, много приятни вечери. Даже и за четене става, не съм пробвал все още. Издирвам го и на винил също, но за момента го няма наличен в България. И Grand Green също. Grand Green е супер. А иначе детето Индиго веднага заработи с мене и аз да ти кажа, брат, албума ще е Zucchero, а филма ще е The Social Network на Финчер. На Zuckerberg, за да, Zuckerberg. Аз сетих, буквално се сетих за Zuckerberg, аз. Малко не са ни се сляли мозъците от части. Като, много ви като благодаря за това гостуване, беше ни абсолютно приятно да се видим с вас, да си говориме. Слушайте Факт подкаст, линка отдолу, това беше 2200, децата Индиго ни смазаха, бъдете живи и здрави. Напишете в коментарите какво ми пише на Switcher-а. Всички деца, всички деца Индиго, разчетете смисъл какво му пише на Switcher-а, ако слушате аудиото на подкаста. Жокер не е 3 Days Grace. Да, видя ли се? Живи и здрави. Чао. Бум.